Condannimi tutti i prospodi, tutti i princetti dei morti, sabrali tvoj tu svijatu ime. I znajme, či ti si tuk posred nas sa svoj duh, da si spomnim za tvojte stradanja, za tvojte maki na Golgota na krsta, za našte grehove, za našte nepravdi, za našte беззаконие, за да може да ни извадиш от проклетията и от проклятията и да ни въведеш в вечен живот, в Царството на светлината. Господи Исусе, благодарим и Ти, че Ти, на когото беше покорен целия свят, чрез когото беше сътворено всичко, се смири до такава степен, до кръст, смърт, до смърт кръстна, заради нас, грешните човеци, за да може да ни избавиш и да може да гледаме славата Ти, която Ти е била дадена преди сътворението на света. Помогни ни да остоим до край. Помогни ни с пълна сериозност да спомним за Твоите страдания, за Твоята смърт, за Твоето погребение, но и за Твоето възкресение, за да се радваме и ликуваме заедно с ангелите и всички ония, които са Твой чада и Твой народ. Господи, помогни ни да се смиряваме пред Теб и да помним, че сме пръст, да помним, че сме съгрешавали и че сме извършили неправди и беззакония, които Ти трябваше да понесеш заради нас на Голгота на кръста. Дай ни сили и укрепи ни във вярата да отричаме, да отсичаме всяка съблазън, всяко изкушение, всяка лъжа на противника. Помогни ни, Господи, да продобиеме Твоя характер, да бъдем търпеливи, да не се гневим на грешниците, защото Ти за грешници умря. Ти не дойде за праведните, а за грешните да приведеш и да ги спасиш, Господи. Ние Ти благодарим, че Ти не отхвърли прелюбодейката, не отхвърли хванатата в престъпление, не отхвърли престъпника, митъра, прие Господи и пусна в Небесното царство човека, който беше извършил зли дела на кръста от дясно на Теб. Затова Те молиме и нас, грешните, не ни позволявай да се отклониме от Тебе, ако се изволяваме да погледнем към грях и съблазън, изобличавай ни, Господи, връщай ни при себе си, дръж ни близко до себе си и помогни ни да устоим верни до край, за да наследим онова, което Ти си обещал на всички ония, които Те обичат. Живот вечен, Господи, Ти умря заради нас, за да можем и ние да живееме. Да, Господи. Благодарим и Ти, Господи, че си остави Твоето тяло да бъде разкъсано от бичовете на римските войници, да бъде разкъсано и наранено от пироните, от гвоздите, от търния венец. Благодарим и Ти, Господи, и всичко това Ти изтърпя за нас. Да, помогни ни винаги да помним Твоята смърт. Помогни ни винаги да стоим за името Ти, Господи, и да не се колебаваме нито минута, нито час, нито минута. Да не се колебаваме в думите Ти, в нито една от Твоите думи, казани и записани от светите евангелисти и Твоите святи апостоли. Слава да бъде името Ти. Ние Те молим сега в този момент, когато целият свят православен и евангелски празнува дните на Твоята смърт и Твоето възкресение, да погледнеш милостиво и към нашите поплът роднини. Нито един да не отсъства на тайната вечера в Небесното царство, на сватбената вечера. Господи, молиме Те, привличай ги към себе си, изобличавай ги, поправяй ги, всички чудеса и знамения са в Твоите ръце, всички, Господи, изпитания са в Твоите ръце и обстоятелства са в Твоите ръце.
Помогни им, Господи, да се свестят и да се опомнят. Да се сетят, че някой ги пази и някой им помага и да викнат към Тоя, когото проводиха. Смили се за нас и помилвай ни, Господи. Молиме Ти за нашите сънародници, пръснати по целия свят. Молиме Ти за тия, които са в Америка, които са в Канада, които са в Чехия, Германия, Испания, които са в Русия, които са в Беларус, в Румания, Гърция, в Кипър, в Испания, Италия, в Сингапур, в Китай, Индия, в Австралия и Австрия. Господи, там където са нашите брати и сестри, сънародници, молиме Ти да им помагаш, молиме Ти да ги пази живи и здрави и молиме Ти да могат там да Те познаят и да Те намерят, ако са отишли атеисти, да се върнат християни. Слава да бъде името Ти! Сега Те молим и за тия измъчени души, тежко болни, молим Те, благодарим Ти за Румен, че му даде Господи много добро подобрение и той вече ходи спокойно. Дай му съвършено изцеление, да изчезне и това малкото, което е останало на левия крак и той да тича и да слави името Ти. Молиме Ти за брат Васил, благодарим Ти, че половината от тумното образование е стопено. Ние Те молиме да стопиш и останалата половина. И той да го видиме тук между нас, да прослави името Ти и пази го от антихристи, от лъжливи внушения. Милост и за моята племенница Румяна, Господи, подозирам, че е извършено неко престъпление срещу нея и тя е натровена. Моля Те, Господи, да смъмреш тия нечестивци, които унищожиха живота на Билка, на Димитър и на други, които Ти ги цари и ги възкреси за нов живот. Милост за сестра Елена, дай съвършено и царение. Господи, молиме Те и за другата Елена, жената на брат Кирчо, помилвай я, благослови я и цари я. Благослови сестра Павлинка, Господи, стопи туморното образование на белия дроб. Молиме Те за сестра Добринка и цари я съвършено. Милост за сами, Господи, стопи и унищожи тая киста в мозъка, за която лекарите не искат да направят операция, други искат да направят. Милост за Макньо от Торос, милост за Роси Ганева, милост за Калинка от Балчик, и цари костите и ставите, Господи, помилвай я. Милост за брат Тодор и получила инсулт, болният от диабет, Господи, смили се за брат Тодор, върни го в живота. Ето и Румен беше получил инсулт и сега е добре. По същия начин Те молим и за брат Тодор. Дай му искрено покаяние и ако има неща, които не са угодни пред лицето Ти в неговия дом, посочи му ги да ги свърли и да очисти дома си, както направиха роднините на Румен. Смири се и над Валентина, Господи, ето и тя е в покаяно състояние. Приказва много, не годува, обвинява ме и мен, не знае какво говори. Моля Те, аз и прощавам и Те моля и Ти да й простиш. Молиме Те за Анелия, помогни сестра Снежана да я види здрава и добра и хубава. Дай апетит да бъде здрава и силна. Милост за Кристина, Господи, на сестра Розалия, милост за Твоя дом, Господи. Смили се за Кристина и развържи от Той нечестивец, който измъчва и разиграва. Молиме Те, Господи, Ти това, за това умря. Затова и възкръсна чудесно да можеш да спасяваш и да освобождаваш насилваните от дявола. Милост за Емилия и Кристина, духове на шизофрения в името на Господ Исус Христос, напуснете телата, душите и духовете им, и домовете им, отивайте там, където Господ ви определил място. Господи, смили се над Николай, ако има наистина болни или мъртви клетки, възкреси ги, както това направи на сестра,
Здравка и лекарите се чудят как цялата нервна система е възкресена и мозъчните клетки са възкресени. Направи това и с брат Николай, дай му съвършено здраве и съвършен мир. Милост за Красимира и освободи от демона на цигарите, от демона на алкохола. Помогни, Господи, помогни и развържи от този демон. Освободи Доротея също и освободи от цигарите. Молиме те, Господи, за Цветанка, която е парализирана, не знае коя е тая Цветанка, ти я познаваш. Милост за Теодор, 38 градуса има в понеделник, и цари го и помилвай го. Смили се, Господи, за Деси и Наско, които са в Германия. Смили се за Георги, който е в Финландия. Смили се за Ина и разреши проблемите и домашни, семейни проблеми. Моля те за нейна защита. Милост за Деян, Господи, изцери го и марак на кожата. Смили се за него, Господи, изцери кожата му. Молиме те. За Гинка, сестра Гинка, и за внука и Димитър, който е вързан от цигарите. Молиме те за Снежанка, докосни коляното й, изцери коляното й. Молиме те за Иван Милков и децата му и Петя. Молиме те за Цветанка, изцери сърцето й. Моля те, Господи, ти знаеш причината за падането на косата и моля те, ако това е до храната или някой орган е увреден, възстанови всички органи и системи в тялото и ти си дал косата на жената за облекло. Моля те, това облекло на главата на Цветанка да бъде възстановено. Милост за Димитър Ярчев и цари очите му, помилвай го и благослови го. Смени се за Стоянка от град Пловдив, която е натоварена. Развържи, освободи я. Милост за Цоню, Господи, помогни му да свести, опомни като блудния син и да се върне при майка си. Молиме те, Господи, за мир в България, молиме те за мир в Израел, молиме те за мир в София, молиме те за мир в Йерусалим. Амин. Господи, помилвай ни, смили си за нас, благослови ни, бъди с нас в това служение, богослужение. Бъди, ръководи ни и пази ни с пълна сериозност да се отнесем към Господната трапеза, към Твоята кръв и Твоето тяло. Господи, опази ни от отклонение наляво и надясно, но да се държим здраво за Твоето учение, здраво за Твоето Слово. Помилвай ни, благослови ни в нас и с нас, остани Душе на истината, Святи Душе, ръководи това събрание. Молиме те, Исусе, дай ни Твоята благодат и Твоя мир да царува в сърцата ни и в домовете ни. Слава да бъде на името Ти, поклон на святото Ти име, Отче святи и праведни, поклон на името Ти, Исусе Христе, Сине Божий, поклон, святи Душе, слава Тебе, свята Тройца, един Бог в три лица, един осъщна Тройца, поклон на името Ти. Амин. Амин. Имаше така някои... Ти се смири до кръсна смърт, виждам едно разпятие, както си Исус Христос на спънт на кръст. Така, за роднините ни. А? За роднините? Да. Чакай. Да се избира. Да. Ale to ci dawaj do pana, jak to telefony, to ci dawaj do strachu. За роднините. И аз затворих, за да не ме безпокоят и така стана червозелище. Така, за? За роднините ми, помнете разбойника на кръст.
Какво значи за роднините ни помнете разбойника на кръста? Какво значи? Не осъждайте роднините си. Роднините ни може на последния миг, разпънати на кръста, изправени на разстрел, да извикат милост Господи и Господ да ги спаси и да ги помилва. За брат Тодор, който е с инсулт, да. Виждам катеричка. Катеричка, какво може да значи? Не, да. Нещо за духчени се върти, но не казвам. За Валентина за изтерение и доставена каруца без кон, без нищо. От Кия с големите. Ами тя вече трябва да спре да не годува, това е каруцата да спре да. За Христина, която е болна от шизофрения, разпятие обаче вътре в църквата, осветено от огън. Огън бои отстрани на разпятието. Разпят, нали за твоята Христина? Христина на Розали. Нали сега точно пада благодатния огън? Сега го чакат да пада. За Красимира и Доротея, които имат проблеми с цигарите, трябва усилие на волята. Царството Божие се взима на сила. За Цветанка, за изцеление на сърцето й, виждам на столен часовник, такъв будилник на масата отгоре и показва 8 без 2 минути. Рано още, не бой се, няма нищо страшно. До 12 часа има, е. Но то бързо мога да ми. До края на богослужението. Обаче, това може да означава в 8 часа в леглото, а не до 1 часа. Сърцето се изморява. И най-много се изморява, знаете ли от какво сърцето? От говоренето. Сърцето най-много се изморява от говоренето. Защото се нарушава дишането. И затова казва, че работата на един проповедник 2 часа е равна на 8 часа работа в минута. Така, натам. За Цоню, да се върне в семейството, виждам един черен мъж, буквално черен от всякъде, черни дрехи, дори лицето му е черно. Първо мислих, че е ром, обаче не е, още по-черен е. Изправен в една каруца, държи водите и кара каруца. Ами ние се молиме, обаче той взима решението. Това е едно момче, което е свирало там в хвалението, сега се е хванал с някаква водеща там. Зарезала майка си, не се обажда ни по телефон, нищо, роднините ги заразали и с нея. Господ да го вразуми, а тя ако нещо му е направила, да бъде разтурено и разрушено. Тия е се подиграват за тия неща, но те са реално. Кажи, брат. Сега виждам и едно горящо едро. Ами това го чака той. Ако не се покая и върви в там, в какво беха там, рок-н-ролите, Битълси, не знам кои да им свири на тех, огненото езеро. Тодорка ли беше някакво? Тодорка ли някакви споменали нещо имаше там? Дорка ли, какво яди. За нея виждам една дорка ли, с тъй започваше. Има ли ти дорка? Та не е Павлинка, не. Добринка. Може би Добринка. Да? Добринка. А, старите писалки с такъв... Пера. Пера, с пера. Да? Ама автоматично. Сложена върху лист, така, обаче не виждам какво. Какво се пише? Почертава ли нещо, драска ли, пише ли? Абе, нещо може да е... Това е сестра Добринка, е там сядаше. И един ден ние се молим и за нейния син. И Панчо имаше видение, че вижда едно магаре. И тя от това магаре, че е видял магаре, се разсърди и вече не стъпи тук.
Ама той какво е виновен, Панчо, че ви дал магаре? А че сина ви да не е магаре? Ами, може па и да е магаре, ако е натини, ако е нещо, отде да знаеш. Обаче се разболя от рак. И тя е на химиотерапия си. И не идва, обаче се обажда на сестра ми да се молиме за нея и ние ще се молиме. Каквото и да каже Святия Дух, ами може магаре, може и жаба да види некои, може да види змия, ама той трябва да го кажат. Трябва да го кажат, па ние да си правим извода. Не може да се сърдиме на това, че Господ дал видение на този или он. И за брат Петко Иваско чувам мамителни духове. И има такова нещо. И трябва да и ви кажем. И тия мамителни духове, знаете ли какви са? Политически мамителни духове. Сега, нали, Путин ще направи рай в Русия. Колко Жан Видов направи рай в България, толкова и той ще направи. Ели нещо от този род. И ги въртат такива комунистически духове. Въртат, все да кажат нещо. Абе, това е проклятие за домовете ви, разберете ви. И такава литература, ако имате, изсвърлите. Ние сме свидетели на изцелени хора, комунисти, членове на партия. Ама скъсаха билетите си и ги върлиха. Знаете ли защо е изцелен сега той първия, който се моли Мерумен? Защото веднага, каквото им казахме, всичко изсвърлиха. Даже се обадиха по телефона. Брат Петре, намерихме тук и членски карти на ДКМС. Какво да ги правим? Ви викам, каквото с другите, това и с тия. Унищожиха ги, ето резултата на лице. Всичко са очистили дома си. И не философство, това може ли, онова може. Не може. Не може. С мен се препират. Ти не знаеш кой е Лев Толстой. Знам Лев Толстой е еретик. Написал Пето Евангелие, че Възкресението е станал. Църквата, православната го е натемосал. И вие го държите вкъщи и ми държите там една ера в домовете. Е, това е причината. Добре. Една песен. 310 на дървения кръст. На дървения кръст, там на Голгофски връх, предаде сам Исус на Бога своя дух. Жестока безсмъртна, велика любовта към нас и грешните, помни сърце мое, та с Божия любов Amen. Oh,
Твоя та благодать, жестока безсмертна, ужасный Бог і Ти, велика любов та, кам нас і грешні Те, за Те, і моє до серце предав вам всякий час во Твої терраце жестока безсмертна ужасні болки Те велика радость презречно стала, краца в небе до вас, ще хваля любов та, на моя слава спас. Жестока безсмертна, ужасні Бог, велика любов та, кам нас і грешните. Следващото в тия моя Библия. Моите 26. Библия, моя книга си, колко радост ливаш ти в мен, що поема те своїте ръце і читате святі редове. Мит небето чудно се разгръща, Бог любов поглежда сам към мен. Виждам там на кръста на Голгота, о Исус за мен е наранен. Гвозди и в ръцете и нозете, жажда и напухани уста, и венец отрани на Єва святі теребра, міг небе то чудно се розгражда, Бож любов поглежда сам ка мен, віждам там на креста на Голгота, о Ісус за мен. Слез от кръста, щом си Божи син, дявола без пусна всички клопки, но хвала Христос го победи. Миг небето чудно се разгръща, Бож любов поглежда сам ка мен. Виждам там на кръста на Голгота, о Исус за мен е наранен. И сърцето ми безкрив любова, той измискрата си моя гряд, че ураган пошува, Бог кончи
чудно се разгръща, Бог с любов поглежда сам към мен. Виждам там на кръста на Голгота, о Исус, за мен е наранен. Моя Библия, моя книга си, се пликува ми в най-труден час. Ти възкръсваш мен, ти живееш мен, ти говориш винаги в мен. Небето чудно се разгръща, Бог с любов поглежда сам към мен. Виждам там на кръста на Голгота, о Исус, за мен е наранен. Може и следващото. 800 Голгота свят покров.
следващата, 600. Орадвай се, чадо мое. Сърце да прочетем нещо. О Христе, животе, в гроб положен си бил, ангелските воинства в ужас тръпнеха, Твоето снисхождение като славеха. Ти пред вечен живот, как в гроба лежиш, но тъй на смърт си царството сразил и от ада жертвите и си спасил. О Царо Исусе, пред разкрития гроб, с почет величаем Твоята кръсна смърт, чрез която ни изкупи от смъртта. На безкрайния свят Ти размери си дал, а сам се царо си слязал в тесен гроб, то от гроба мъртвите да изведеш. Мой Исусе Христе, цар на всичко в света, не човека ли от ада да спасиш, бездните му мрачни, Боже, слезе Ти. Сякаш мъртъв е Той, царът всемогъщи, и като мъртвец се слага в нов гроб днес. Този, който дигна мъртвите от гроба, Ти, Христе, си живот, а положен си в гроб. Ала със смъртта си порази смъртта, извор на живота вечен стана Ти. Приобщил си се сам към злодей без срам, нас да оправдаеш от злодействата.
на лукавия, што примките ни плете. Най-прекрасен в света, несравним в доброта, който на всемира е украса сам, ето в гроб лежи невзрачен глухина. Как ще те изтърпи тебе мрачния ад? Той за своя мрак ще страда ослепен от светлика ти прекрасен озарен. О Христе, преблаги, о спасителен лъч, как тъй си се скрил в гробната тъма, отърпение неописумо и разумни свят и безплътна твар. Чудя се пред твоето погребение, тайнствено невиждано ги порази. О дела предивни, о безкрай чудеса, Иосиф те погреба бездиханен днес, тебе, който с дъх живота си ни дал. Колко дивно е то и преславно, Христе, ти като човек си паднал в гроб мрак, гробен мрак, а останал си единосъщ с отца. И от тесен гроб, в който слязал си сам, пак на тварите си правдата открил, че си цар на небеси и на земли. Щом земята прие теб, Твореца Христос, адът из основи цял се разлила и разтвориха всички се всички гробове. Този, който държи в длан небе и земя, е убит по плът и е в гроба задържан. Та държаните в ада да спаси ти самият живот, мъртъв гроба си бил, но и сам възкръснал си от мъртвите и вратите адови си ти сломил. Амин. Много е дълго до тук и малко накрая ще прочетеме. Майка ти всечиста цяла плач, стопи се, щом ти ослабо занемя. С мир от днес жените идват да помажат теб мирото божествено. Чрез смъртта си, Боже, ти смъртта погуби със своята мощ божествена. Хитри, бе надхитрен, людите спасени, чрез твоята мъдрост, Боже мой. Юда бе изхвърлен дъното на ада, кладеница на смъртта. Пътищата грешни на безумни Юда са трънни принци грехове. Твоите палачи от царо и Боже в безкрайна гибел тънат, затъват. Кладенеца смъртен гинат в страшни махи окървавените мъже. Господи и Творче от царо и Боже, как тъй приел си да страдаш? Девата пречиста плаче, като гледа на кръста агнеца разпнат. Никодим и Йосиф тялото погребват живот, що дава на света. Девата пресвята топли сълзи рони, пронизано от скърб сърце. Сладко мое чадо, слънце на очите, ка скри се в тоя тъмен гроб. Майко, не ридай ти, страдам доброволно, Адам и Ева да спася. Сине, твоята обещ безпределна славя, зарад която страдаш днес. Ти оцети злочка в куци за това, че Адам плод куси забранен. Твоите люди в древност облак ти покрил бе, а днес разпънат си на кръст. Мироносиците гробът изпохождат, с миро да те помажат. Остани, Исусе, от злите бездни с твоите ръка не изведи. Родната ти майка през сълзи нарежда, о животворче възкъсни. Бързай да възкръсне и разсей тъгата на тази, дето те роди. Силите небесни бяха в страх и ужас, когато те мъртъв гледаха. Те, що с обич, тачат твоите страдания, с прошка ти ги осени. О, ужасна гледка, как земята срива теб, словото живително. Йосиф,
преди с тебе бягаше в Египет, днес друг те Йосиф погребава. Плаче и ридае твоята свята майка над бездиханата ти плът. Тръпнат умовете не ми ужасени, че ти, Творецът, гроб лежиш. Мироносиците гроба ти преливат с миро рано в призори. Дай на Твоята църква мир и нам спасение с Твоето възкресение. О, Пресвята Тройце, Отче, Сине, Душе, спаси и помилуй Тоя свят. Дево, удостойни Твоя син да видим от гроба всияйно възкръснал. Родовете всички Твоето погребение с песни възхваляват. Христе мой, амин. Ще продължиме с единайста глава от първото послание към Коринтяните. Бъдете мои поддържатели, както съм аз на Христа. Похвалява ви, братя, че ме помните за всичко и държите преданията тъй, както съм ви ги предал. Искам да знаете още, че глава на всеки мъж е Христос, а на жената глава е мъжът, на Христос пък глава е Бог. Всеки мъж, който се моли или пророкува с покрита глава, засраме главата си. И всяка жена, която се моли или пророкува гологлава, засраме главата си, защото все едно е като да се обръснал. Ако жена не иска да се покрива, нека се стриже. Ако пък е срамотно за жена да се стриже, нека бръсне, нека се покрива. Или бръсне, нека се покрива. И тъй, мъжът не бива да се покрива главата, защото е образ и слава Божия, а жената е слава на мъжа. Защото не мъжът е от жената, а жената от мъжа. И не мъжът е създаден за жената, а жената за мъжа. Затова жената трябва да има на главата си знак на мъжова власт над нея заради ангели. Но все пак нито мъж без жена, нито жена без мъж бива в Господ. Защото както жената от мъжа, тъй и мъжът е чрез жената, а всичко от Бога. Разсъдете сами в себе си, прилично ли е жена да се моли Богу гологло. Нали самата природа ни учи, че е безчестие за мъж да си остава коса. Но ако жена си остава коса, то е чест за нея, понеже косата е дадена вместо покривало, но в гръцкия превод е вместо облекло. Обаче, ако някой иска да се препира, ние нямаме такъв обичай нито църквата Божия, църквите Божии. А по това, което ще говоря, няма да ви похвалявам, понеже не за добро се събирате, а за по-лошо. Защото първо чувам, че когато се събирате в църква, се явявали разцепления помежду ви, което до нейде и вярвам. Па и трябва да има помежду ви разцепление, за да изтъкнат достойните между вас. Но тъй, както се събирате заедно, това не значи, че ядете Господната вечера. Защото всеки бърза да изяде преди другите своята вечера. Тъй, че един остава гладен, а друг се опива. Нямате ли къщи да заядете и да пиете или презирате църквата Божия? И засрамете ония, които са немотни. Какво да ви кажа? Да ви похваля ли за това? Не похвалявам. Аз приех от Господа това, що ви и предадох, а именно, че Господ Исус през нощта, когато бе предаден, взе хляб и поблагодари, преломи и каза, вземете яще, това е моето тяло за вас преломявано. Това правете за мой спомен. Взе също и чашата подир вечера и каза, тая чаша е новият завет на моята кръв. Това правете, колчем пиете за мой спомен. Защото колчем едете тоя хляб и пиете тая чаша, ще възвестявате смъртта на Господа, докле дойде Той. Затова, който яде тоя хляб или пие чашата Господня недостойно,
виновен ще бъде спрямо тялото и кръвта Христови. Кръвта Господня. Но нека човек да изпитва себе си и тогава да яде от хляба и да пие от чашата. Защото който яде и пие недостойно, той яде и пие своето осъждане, понеже не различава тялото Господне. Затова между вас има много немощни и болни, а и умират доста. Защото ако бихме изпитвали сами себе си, нямаше да бъдем съдени. А видейки така съдени, от Господа се наказваме, за да не бъдем осъдени заедно с света. Амин. Лично за брат Петър Век. Така. Половината свят, православни, голяма част от протестантите, празнуваме Възкресение и Христово, празнуваме кръстната смърт на Господ Исус Христос. Другата половина го направиха миналата неделя. Това не е от най-големо значение самия ден, но е от значение да си спомним за Христовата смърт, защото без тая Негова Христова смърт ние бехме обречени на вечно осъждение. За съжаление има много хора, които не искат да повярват, отхвърлят Христовата смърт, отхвърлят Христовото възкресение и сами себе си осъждат на това вечно осъждение. Защото Исус Христос, който дойде и умря и страда, този, който остави славата в небето и дойде за да бъде мъчен, пит, унижаван, заплюван и да понесе този срам заради нас, ни предупреждава, че който не повярва, ще бъде осъден. За съжаление, вярващите са много малко в България, по целия свят също стават по-малко, но не са и съвсем малко, защото са близо около 2 милиарда човеци, които уповават на Бога, вярват в Бога, между тях сме и всички ние. И сме дошли да си спомним за Христовата смърт. Тук апостолът ни разказва какво му е било открито. Ако ние четем Евангелията, ще видим, че там Господ каза, когато разчупи хляба, вземете и ящете, това е моето тяло, което за вас или за мнозина се разчупва. Пийте от тая чаша всички, това е новия завет, кръвта на новия завет, която се пролива за мнозина. Разбира се, тя е пролята за всички човеци, но не всички човеци желаят да вкусят от това тяло и от тая кръв. Ние изповядваме и вярваме, че когато ядеме този хляб, ядеме заедно с този хляб и тялото на Господ Исус Христос. И когато пиеме тази чаша, заедно с това вино, пиеме и кръвта на Господ Исус Христос. Как става това, не знам. Но аз съм абсолютно сигурен, че точно това се получава. Как стана водата в Кана Галилейска на вино, също не знам, но съм абсолютно сигурен, че там водата е станала на вино, макар че има лъжи учители, които твърдат, че Исус е направил водата на нещо като оранжада или нещо, някакъв сок. Но това са лъжи учители. А аз вярвам, че водата в Кана Галилейска е станала на вино, защото Стария свят или другите преводни
превод и организатора на тържеството, като вкус и каза, всеки дава доброто вино в началото, ако се понапият, дава и лошото. А ти си запазил доброто вино за накрая. Оние, които могат ли с оръжада да се понапият? Могат ли се напият? Но това е, за да угодиме на хората и да си въобразяваме, че ако не говорим истината и не кажеме, че водата е станала на вино, ние по този начин ще предпазиме нашите сънародници да не пият алкохол. А то не може да стане. Нема как да стане. И затова апостол Павел ни казва в 11 глава от първото послание към коринтяните какво се е случило. И той директно е приел това от Господ Исус Христос. Аз го вярвам, че е така, макар че Библията пише само за една среща на Савел с Господ Исус Христос пред вратите на Дамас, където той беше изобличен за това, че е тръгнал да преследва християните. И тук ние трябва да си спрем малко, защото знаете в България колко много се говори за тия, които преследват християните, за предателите, за ония, които са писали доноси и така нататък. Но този пример със Савел ни показва, че Господ може да избере един предател и да го направи негов свидетел и негов посланник. И това е в неговата сила и в неговата власт. Разбира се, не бива да се доверяваме на предателите, защото вършат големи пакости по църквите. И ние знаеме от миналото колко народ е бил изтребен тайно, колко хора са загинали в бившия Съветски съюз, а и в България, колко хора са били осъдени и такива, които са ликвидирани без никой да знае. В резултат на предателите. И затова предупреждава Господ чрез Словото си, че който не различава тялото Христово, не различава Христовата кръв от бесовската чаша, има голяма опасност не само да пострада, не само да бъде осъден, но и да гори във вечния огън. И затова ние предупреждаваме, че има бесовска чаша. Всяка чаша, която противоречи на Христовото Евангелие, противоречи на Божието Слово, противоречи на възкресението, на смъртта на Господ Исус Христос, е такава чаша. Защото мнозина си мислят, че бесовска чаша е само чашата на магиосниците. Да, има магиосници, но чашата на убийците нима не е същата, чашата на предателите не е ли същата, чашата на доносниците не е ли същата, чашата на чародеите не е ли същата. Вчера не е за слава Божия, но вчера една стара ми се обади и казва, че е пътувала в автобуса един възрастен мъж, хубав, едър мъж с брада е започнал да проповядва в автобуса и започнал да крещи. Какви са тия Христови глупости? Какви са тия глупости? Няма такива работи, няма Божи син, няма... Ванга е Богът на България. За съжаление, никой не му е направил забележка на този нещастен българин. Щом той пие от чашата на Ванга, той пие от бесовската чаша. И като затвори очи, ще види къде се намира Ванга и къде той ще бъде в огненото езеро. За съжаление, това е България. Това е, защото се подцени вероучението, доказват разни професори, че и по-рано като учени децата вероучение, народа пак бил атеистичен, църквите пак били празни и всичко това са лъжи.
Защото аз съм свидетел, когато учехме вероучение и когато ходехме да се причестяваме всички деца, от малки до големи, че църквата беше претъпкана от народ. И от тогава, когато съм учил вероучение, съм и останали в памета ми притчите за добрия самарянин, за митъра и фарисея и другите притчи, които, ако и да съм се отклонил от вярата, те си вървеха с мен в мислите. И така апостол Павел директно от Господ Исус Христос получава точната информация какво трябва да се прави на тайната вечера. Имам и една малка информация и аз. Защото по църквите се проповядва, че това са символи, че хляба трябва да бъде квасен и затова мога да го кажа това нещо, като вярвам, че това, което ми е открито, е от живия Бог. Когато се месеше питката, бехме в дружба и тогава се допусна една лъжа, една грешка. Ставаха и казваха, Господ ми казва, сестра Иванка да умеси питката. Господ ми казва, сестра Мария да умеси питката. Господ ми казва, еди пък, коя си да умеси питката. И аз казвам, Господи, това не може да бъде святия дух, това е лъжа. Кой да меси питката? И чух ясния Божи глас. Ти! Ти ще меси питката. Дали това е гроздов сок, дали това е вино, или не е Христова кръв, също имах видение, когато брат Количев държеше чашата, една струйка кръв течеше от небето в чашата. Така че това, което вярват православните католически християни, че това е кръвта на Исус, и аз го вярвам. Не защото те вярват, а защото Исус казва. Исус не каза, пийте от тия символи. И аз ще от тия символи. Какво каза Исус? Вземете и яжте, това е моето тяло, което за вас се разчупва. Вземете и пийте от тая чаша и разделете я помежду си, защото това е моята кръв. И сега опонентите философстват. Направили са една толкова дебела книга. Всички, не всички, но голяма част екип от евангелски пастири, които доказват, че не може да е Христовата кръв, защото Исус Христос още не бил възкръснал, още не бил разпънат на кръста и това не можело да бъде. Вие вярвате ли, че не може да бъде? Жалко е една, нали, дозина там богослови, доктори по богословие твърдат това. Ами човеци, богослови, Исус беше ли разпънат на кръста, когато сътвори кръвта на Адам и Ева? Беше ли разпънат на кръста? Ми той е творец на Вселената. За какво на него? Толкова ли е трудно да превърне това нещо в кръвта и тялото му? Но, понеже неговите апостоли, даже и всички евреи казаха, трудно е това учение. Трудно е това. Кой може да го следва? Защото те си мислеха, че започват да ще станат човекояци и ще ядат тялото му и ще пият кръвта му. Но Господ така е подредил, че ние вярваме в това, че ядем Неговото тяло и пиеме Неговата кръв. А ония, които казват, че не е така, правят Исус лъжец. Защото Той казва, ако не ядете Моето тяло и не пиете Моята кръв, нямате дял с Мене. Нямате дял. И точно това е духа на Антихриста. Не ядете Христовото тяло, а ядете символ. Не пиете Христо, а пиете символ. И тогава нямате дял с Него.
Защото с символи няма да отидете при Исус. Исус поблагодари, преломи и каза: вземете, яжте, това е моето тяло. За вас преломявано, това правете за мой спомен. Това, което Исус каза, това го повтаря апостол Павел. Че Исус е казал същото и на апостол Павел. На един професор по богословие съпругата беше приятелка с Людмила Живко. Когато Людмила Живко почина, тя ми казва, нали аз съм ходил от тях на гости, говорили сме си за Бога, за вярата, не у Людмила Живкова, а в приятелката. И тя казва, сънувах сън, че Людмила Живкова ми казва: и аз вярвах, че има Бог. И аз вярвах, че Исус е Син Божий. Но не съм знаела, че такова огромно значение има причастието. Никога не съм вземала от тялото и кръвта на Исус. Това ми го предаде жената, аз ви го предавам на вас. Така че дявола ще ни накара, не сте достойни. Тук има ли някой достоен от вас сега? Аз съм достоен. Всички сме недостойни. И затова той дойде недостойните да ни измъкне от греховете и да ни направи достойни. Кога? Когато отстоим до край. Когато отстоим до край, тогава ще бъдем достойни. И когато ние вярваме и изповядваме тази вярва и пристъпваме с страх и трепет към кръвта и тялото на Исус, със страх и трепет, защото не се пристъпва със страх и трепет към символи, брата и сестри. Към символи не се пристъпва страх. Със страх и трепет, че ще вкусиш от кръвта на Исус, че ще вземеш от тялото на Исус. И като го вземеш, какво става в теб? Какво става? Влиза Исус в твоето сърце. И иска това сърце да бъде чисто и заедно с Отца и Святия Дух да стане жилище на Святата Тройца. Да стане жилище на Святата Тройца. И затова ония, които гледат с пренебрежение, ще бъдат осъдени. Които гледат с пренебрежение. Много хора гледат с пренебрежение. Един ден дойде един мой колега, но преди да ми заговори, Святия Дух ми казва: Антихрист. И той казва: Петре, моят дядо е православен свещеник. Ние с дядо ми си хапахме пържолка и после и двамата ходехме, той отслужва, аз се причастявам. Николе, ти в момента лъжиш. Той се изчерви, опита се да се усмихне, но се отзъби вместо да се усмихне и си отиде. След малко идва друг християнин. О, Петре, научих, че си християнин. Да, така е вярно. И аз съм християнин. Ние сме католици. Ми добре, няма значение. Католици, протестанти, православни, важно е, че си християнин. Може и да ме заведеш на твоята църква, обаче предварително Святия Дух ме предупреждава. Антихрист. На твоята църква на богослужение. А, не, не може, аз имам двама студенти. Аз имам двама студенти и ако ме видят църква, ще уволна студентите. Абе, никой не ме да ти уволни студенте, заведи ме на църква. И той, Никола, се казваше: Николе, ти си пратен от антихристите, ти си антихрист, да се покаеш. От червяка то божур и си замина. Идва трети. И тримата са обработени, за да могат нещо да се препират с мен. Идва и вика: здравей, Исусе! И аз му казвам:
Здраве желая, Юду Искариотски. Как така, Юда Искариотски? Как така? Обаче колегите му, ти знаеш как. Ти знаеш защо си дошъл. Ще дойдат, ще ви изкушават, ще ви подвеждат. Откажете се от това, откажете се от това. Дръжте Божието Слово такова, каквото е. Не дейте се съобразява с никакви църковни доктрини и церемонии, защото 50-та църква и другите църкви отвърлят Бранхам, защото той е казал, че Каин не е брат на Авел. Ама не го е казал Бранхам, а го казва апостол Павел. Защо? Защото Авел беше от Бога, а Каин от кой беше? А Каин беше от дявола и затова уби брат си. Но тук не става по плът роднини. Те може да са една майка да ги е родила. Обаче да са на единия и на другия дух. Който е единия и кой е другия дух? Единия дух е Господната чаша, другия дух е сатанинската чаша. Бесовската чаша. Това е истина. Ама не, ние трябва да ги обичаме, да ги уважаваме, въпреки че са антихристи, въпреки че хулят Господ, въпреки че се подиграват и така нататък. Един ден слушах една сестра да се моли в църквата Коленичила и вика: Исусе, Исусенце, миличък, Исусенце, много те обичам. И аз се слушах и си викам: Господи, аз така не мога да се мога. Сигурно тази жена много те обича. Но аз не те обичам. Не мога да кажа: миличък Исусенце, много те обичам. Не мога, така не мога да се мога. И сигурно не те обичам. На другия ден отивам на работа. Един от колегите събрал там цеха и говори против Исус Христос. И говори, и плюе, и говори. И аз влезнах на вратата и викам: Господи, и сега тия ще ида да му удара един песник на той, ще му затворя устата. Ще му затворя устата на тоя. И един нежен глас ми каза на ухото: защо ще го удреш? Ти нали не ме обичаш? Ти нали не ме обичаш? Защо ще го удреш? Тая сестра, която ми разказа за този човек в рейса, вика, идваш иди да го фана за брадата, ама никой, вика, не му се обада. Какви са тоя народ? Какви са тия христозовци? Ами такива са, като затвориш очи, ще видиш какви са. Какъв е тоя човек в автобуса? От коя чаша пие той? Ами от бесовската. От бесовската, ето той е заявил. Изповядал се, че неговия Бог е Ванга. И Ванга е Бог на България. Какво е направил? Пие от бесовската чаша. И утре, като закъса и като дойдат страданията, и ще дойде тук неговите роднини да донесат една дреха, да се помолиме Господа го изцери. Нямаме нищо против. Да се отрече от думите си, да се покае. Да се покае и то да се покае съвсем сериозно. Радвам се заедно с роднините на Румен, за който се помолихме, беше получил инсулт и сега е добре. И жена му, дъщеря му ликуват и се радват. Но те изпълниха това, което им казахме. Почистете къщата си от всяка сатанинска литература. Ако сте комунисти, изфърлете билетите. И те се обаждат два дена. Ама намерихме едни книжки тук на ДКМС. И тях ли? И тях. И ДКМС. Какво значи ДКМС? Димитровски. Какво значи? Комунистически младежки съюз. Еми същото е. Същото. И ако имате такива по домовете си, изфърлете ги. Нека ги пазят заради снимките, защото тогава са били на 18 години и били много красиви. Еми, вземете си снимките и си ги пазете.
Защото иначе пиете от бесовската чаша. Искате, не искате, вие пиете от бесовската чаша. Когато ги защищавате антихристите, припомням ви, когато бяха изборите, избраха Жан Виденов. Ето тук сънувах Иван Костов. Дойде и каза, всички християни, които чуха какво каза Жан Виденов, нали по телевизията, без Бог, без Господар ще направиме България рай. И всички християни, които гласуват за него, после да се съдят на себе си, да се сърдят. Ще искат изцеление и няма да има изцеление. Казах ли ви го това? Казах ви го, но вие сте го забравили. Защо? Защо това е бесовската чаша? Без Бог, без Господар ще направим България рай. Това е бесовска чаша. Другата бесовска чаша е занимание с окултизъм, занимание с учения други, източни религии, уисточни, нали, нещо по-друго от това, което сме приели. И какво става тогава, когато ние проповядвам нещо по-друго, нещо, което е лъжливо от свещеното писание? Попадаме под анатема. Тогава пиеме от бесовската чаша. И апостол Павел казва, ако некой, дори ангел от небето дойде и ви проповядва нещо по-друго от това, което ние ви проповядвахме, нека бъде анатема. Анатема означава отлъчен за вечността от църквата и обречен на унищожение. Обречен на унищожение, който иска, нека го проповядва. Защото има християни, дори чух един свещеник в на времето, когато избраха на второ место Дънов, и аз бих се присъединил към отбора на Дънов, защото баща му е бил православен свещеник. Значи, понеже баща му е бил православен свещеник, а той е антихрист, ние се присъединяваме към него. Какво тогава пиете, господин свещеник? Пиете от бесовската чаша, ако вече сте се присъединили към това учение. Няма прераждане. Няма. Защо? Защото така казва Божието Слово. На човека е дадено един път да умре и после съд. Да става на съд. Няма 100 пъти да се прераждаш. И тия учения, и източни, и Харе Кришни, които се преражда там по 700 пъти и по не знам какви други, са бесовски учения, не ги внасяйте в домовете си. Бесовско учение също е Дан Браун с неговото шесто клеймо и с Шифъра на Леонардо и други книги, в които се гаври с нашия Господ Исус Христос. И за съжаление, когато отиваме по домете да се молим за болни, Дан Браун е вътре в библиотеката на нашата мила сестра или на нашия мил брат. Или нека ми чуе брат Стефан от Макоцево, защото той се препира с мен. Брат Петре, ние трябва да ги прочетеме, да видим тия неща, за да ги, какво беше, да ги изобличаваме. А той сега е много зле. Молете се за мен. Изсвърли ли Дан Браун? А не, не, няма да ги изсвърли. Отиваме в Доброславци. Две дечица. Едното на 8, другото на 12 години. Там нека. Нощно време пищат. Дома, в семейството, чуват тропаници, децата виждат страховити видения. Майко, имаш ти Дан Браун? Шифъра, имам го. Трябва да го изсвърлиш. Трябва да го изгориш, не да го изсвърлиш. Защото ще попадне в други хора и ще вкараш други хора под проклятие. А ако искаш, дай го на нас. Ето Димчо в Гигори, там имат един варел. Гигори в предприятието. Ха, да ви го дам, а? А той струва 32 лева.
И вие да го продадете за 30 и да си гошни за 30. Абе, майко, децата ти пищат, бе. Абе, фърли тоя боклук от къщата си. Нема да го дам. Ако искате, молете се, ако не, нема. И едно от децата се обажда по телефона. Чичо Петре, моля ви се, бе, молете се, майка ми да изфърли таки. Абе, нощно време не може да спиме. Какво е направила тая християнка? Ходи на църква, евангелска християнка. Какво прави тя? Вкарва в дома си бесовска чаша. Бесовската чаша, от която ще пият децата. И те ще пострадат естествено и ще страдат. И не е само това. Една сестра тук ни заведе в някаква жена, която дъщеря е била водеща към някаква телевизия и се е парализирала. Не дъщеря, а майката се е парализирала. Отиваме ние, лежи тя парализирана на леглото, до нея книгата Свети Серафим Саров. И до Свети Серафим Саров си Дан Браво. И брат Димчо, взема книгата, тя парализирана, обаче се надигна така на едното. Връщай книгата, върни ми тази книга. Чуваш ти? Сестро, Свети Серафим Царовски е господната част, а до нея си служила бесовската част. Махни това зло от къщата ти и ние се молиме и ти ще оздравееш. Няма да има, дайте ми книгата. Тогава довиждане. Ама няма ли да се молите? Ама какви християни сте вие, бе? Ама няма ли? Ама няма да се молиме, бе, сестро. Няма да се моли. Това са действителни случаи, казвам ви, християни. Християни, които искат да минат за много културни. Много културни и са чели тия безобразия, които са писани против нашия Господ. И така ние вярваме, че Исус взе чашата и каза, тая чаша е новия завет в моята кръв. Това правете колчен, пиете за мой спомен. Защото колчен ядете тоя хляб и пиете тая чаша, ще възвестявате смъртта на Господа, докле дойде Той. Докле дойде Той. Оние, които ядеме от Христовото тяло, ставаме част от Неговата църква. Имаше едно видение за Петя тук с един камък, който е малко рабелив. И аз вярвам, че този камък е Петя и тя ще бъде подготвена и ще бъде вградена в Христовата църква. Но ще мине при каменоделица малко да я получука. Защото всички ние сме камъни, казва апостол Павел, от който се изгражда Христовата църква. Всички ние сме камъни, всички ние сме части. И когато ядем от този хляб, ядем тая частица, ние сме една част от Христовата църква, вградена в този храм. Когато ме отровиха, и аз едва кретах, онзи ден слушах Бригос Парухов, нали генерал беше той. Него също са го отровили и симптомите, които той каза, беха и при мен. Бъбреците, черния дроб, дихателния нерв. Парализира се дихателния нерв. Бъбреците на работа, сърцето се пръска и казват, човека си умря от инфаркт. Човека си умря от инфаркт, но ето че оцелях. И когато оцелях, тогава сънувах един небостъргач. Много голям небостъргач, до небето некъде. И там в стената, обаче изградено от отделени камъни, в стената един камък, но камъка побелял от някакъв удар. И чух от небето глас, тоя камък си ти, удариха те
но не те помръдна. Нека чуят враговете. Удариха те. Може и вас да ви удари. Но вие сте тия камъни, от които се гради Христовата църква. Ама ние сме недостойни. Има ли некои достойни? За кого дойде Исус? Исус презря ли тая жена, хваната в самото дело на прелюбодеяните, каза, обийте с камъни. Презря ли оная, която му измиваше със сълзите си краката и с косата ги бърсеше? Пише тук, че е жена дошла от града и която Симон си мислеше, ако знаеше каква е тая жена, нямаше да й позволи да докосва краката. Симоне, имам нещо да те попитам. Кажи, учител. Имаше двама един замодаец, имаше двама, които му дължеха единия 50 динария, другия 500. И понеже нямаше с какво да заплатат, те му се помоли. Той плати и на двамата. Кой повече ще обикне? Ами, мисля, учителю, че той е на когото повече е платено. Така е. Ето, аз дойдох тук, ти вода за краката да си умия не ми даде. А тя, както съм дошъл тук, със сълзите си ми мие краката, изкосата и изтрива. Ти целувка не ми даде, а тя ми целува краката. Но историята е малко по-различна там. Искам да ви кажа, че в Израел, когато са приемали някаква гости, всички пристъпали на огощението си мият краката. И домакина им носи вода, за да си измият краката. Но на Исус не е дал вода. На Исус не е дал вода, за да го унижи. А на другите е дал вода, да си измият краката. И затова той му прави за ти вода не ми даде. Да си измия краката. И естествено са се целували, измивали си ръцете, краката, целува се, братска целука, заповедите на трапезата. Но на Исус не е дал целувка. Но тя го изми. Кой повече ще обикне? Праведния Симон или грешната жена? За кого дойде Исус? Дойде за грешници. Казва апостол Павел, който пръв съм аз. Така ако някой се чувства грешен, за него дойде Исус. За него беше разпънат. За него се услужва тази Господна трапеза. Е, трябва да сме наясно, нали, да имаме малко страхопочитание, да се облечем по-скромно. Нали, една сестра вчера ми казва, ходила в православната църква и казва, ами те се начервили там, едни с лачени обувки, едни не знам какви. Ами, така мислят хората, че така трябва да се облечат, така че трябва да се представят. Така трябва да се представят. Може ли да отидеш при президента с късани дрипи и с късани обувки? Нали ще се облечеш пред него? С най-новите си. И какво е президента? Брат Димчо казва едно човече. Едно човече. Какво е генерал? Човек. Бабула викаше човек с червени панталони. Човек, който носи душа. А пред Бога, защо да не си облечеме новите дрехи, макар и че аз не си облекох новите дрехи, за другите говоря, аз ме гледайте къв съм. Не, че това ми са най-новите дрехи, но не дейте осъжда тия, не знаеш какво е в сърцето на човека. Не дейте съди тия, които ще запалят там една свещ. Не знаеш какво говори, когато в сърцето си, докато свеща гори. Господи, докато тая свещ запали, огъня в сърцето на детето ми, в сърцето на мъжа ми, в сърцето. Не го знаме човека, Господ го знае. И Господ е дошъл за всички нас, малки и големи, праведни и грешни. Защото и най-великият праведник, който е сега на земята, вярвам, че не може да влезне в небето със своята правда. Няма да може да влезне. Той трябва да влезне с Христовата правда.
Със своята праведност няма да може да влезе. Но това се иска от нас, да различаваме Господната чаша от бесовската чаша. Защото който яде този хляб и пие чашата Господна недостойно, виновен ще бъде спрямо тялото и кръвта на Господ Исус. Тук искам да ви кажа един пример. На халите видях един брат от Баптистката църква, че е събрал народа, младежите там от 50-та църква и им говори, им проповядва и казва: когато 50-ните християни призовават кръвта на Исус и викат кръвта на Исус, вика на мене Господ ми откри, че те се кръщават с нечисти духове. Освен това, във видението ми се даде, че те се, духовете им се бият, езиците им се бият, едни други се боксират. Аз не се обадих и се пребрах. Но когато се пребрах и застанах на молитва, Господ ми рече: тоя човек счете кръвта на Исус за нечиста. Разбрахте ли ми какво? Не бързайте с подобни декларации. Знаете ли какво стана този човек? След около един месец падна от покрива на едно здание и загина. Този човек счете кръвта на Исус за нечиста. Да не ви някой тук да чете, че това вино е нечисто и той хляб е нечист и да пострада по същия начин. И тук ние четеме, нали, точно това предупреждение. Защото който яде този хляб или пие чашата Господна недостойно, виновен ще бъде спрямо тялото и кръвта Христови. Обаче в гръцкия превод е: защото който яде този хляб или пие чашата Господна с пренебрежение. Гръцкия превод е с пренебрежение. А много хора го правят с пренебрежение. Абе, мани ги там тия православните, нещо се... Па тия 50-ните и те нещо, па тия тука па на Боли на Ливада, това не е Господна чаша, това не е. Е! Навсякъде е! Няколко пъти съм виждал, преди много години, сънувам съм, че в някоя църква ще има Господна трапеза и ми се казва да отида там. И като влизам в църквата, сега това, не знам от колко години го наредиха всички евангелски църкви първата неделя на месеца. Тогава не беше така. В много църкви сестра Ваня може би си спомня, че беше по-откровени. Отивам, влизам в църквата, масата е сложена. Масата е сложена. Недостойно ли? Защото е 50-та. Защото е Божия църк. Нали? Защото е еди къде. На всяко място, където се отслужва Господната трапеза, Господ е там. Той е с нас, той е между нас. И такъв човек ще бъде виновен. А какво трябва да правим ние? Да изпитваме себе си. И внимавайте, не дейте да говорите, въздържите се от такива изказвания, че само тук е истинската Господна. Само в католическата, само в 50-та, само в православната, само, нема само. Нема само. Може да си в пустинята, да съберете 5 души и да си отслужите и да ядете, и Господ е там, между вас. Защо? Защото така е казал. Където двама и трима са събрани и аз съм там, между тях. И още е казал: аз съм с вас до свършека на века. Който и да си, Господ е с тебе, православен ли си, католик ли си, 50-тен, баптист, Господ е с тебе, но ако си християнин, ако проповядат друго учение, какво ще ти се случи? Или ще се разболееш, или ще умреш. Но тук пък ни предупреждава апостола, че не е страшно, ако се разболее.
не е страшно дори ако умреме. Защото като се наказваме тука, няма да бъдеме наказани заедно с покварения свят. Тука търпим наказание. Така че не дейте да говорите, защото аз чувам от брат Данчо, от Швеция, че там има такова учение, че всеки човек, който е болен, не е истински християнин. Че всеки човек, който е болен, е под проклятие. И че всеки човек, който е беден, е под проклятие. Така ли? Лазар, нашия приятел, е болен. И той под проклятие ли беше Лазар? Под проклятие, проколнати ли беха Лазар, Марта и Мария? Това е лъжливо учение, затова внимавайте какво четете и как четете. Или както казваше брат Димитър, пресявайте. Когато четете, пресявайте. И такива неща не ги приемайте. Защото не знаеме по коя причина човек е болен. И тия учители и тия богослови, които твърдат, че щом човек е болен, той е под проклятие, как ще ми обяснат историята с лепородения? Каква беше тая история? Един човек беше слепороден. Кой е съгрешил? Никой не е съгрешил. Но защо е болен? За да се явят Божиите дела и да се прослави Господ. Затова е болен. За да се прослави Господ. И затова не осъждайте някой човек, че е болен. Не осъждайте Кристина, че е вързана. Не осъждайте Йордан, че е болен. Не го осъждайте. Ние не знаем какво става в духовния свят. Но по-добре е тук да страдам. Тук да бъдем наказвани. Тук да бъдем изобличавани. Околко тук да сме си добре, да вършиме безобразия и да нямаме изобличение. И тогава какво става? Прегоряла съвест. Прегоряла съвест. И затова някой от вас и умират. Бигейте така, съдени от Господа, се наказваме, за да бъдем съдени заедно с света. Заедно с света. Но да изпитва човек себе си. Не да изпитва хората да го изпитват, а човек да изпитва себе си. Дали е във вярата? Дали това, което е писано в тая Библия, го приемаш и го вярваш? Дали вярваш напълно на думите на Господ Исус Христос? Или вярваш на некои, както казва там некъде Ветрогон, който си е въобразил, че той е измислил нещо много специално тълкование на Божието Слово, което не се покрива с Божието Слово. И вярваш на такъв. А не вярваш на Господ Исус Христос, това, което Той е казал. Да изпитва човек себе си. Има една съблазън, който обърква хората. И това става от човеците. Господ Исус Христос казва: Отче, желая да бъдат всички едно, както сме ние с Тебе. Желая тия, които си ми дал, да бъдат едно. И сега ония, които са отишли от Божия църква в снощи или до вечера в православната църква, ще бъдат обявени, че не са от тях. Или ония, които от православните са дошли тук, ще бъдат обявени, че те не са от тяло. Много пъти съм го повтарял, повтарям. От всяка деноминация, православни, баптисти, методисти, конгрешани, пересятни, Господ ми е открил, че има хора в небето, които ходят с бели дрехи. Които ходят и католици,
Между другото, за папа Иван II, за който говорят тая лъже пророчица от Еквадор, че той е в ада, се пържи в ада, Господ два пъти ми открива, че той ходи в небето с бели дрехи. Тая лъже пророчица. За да може да угоди на някои евангелски пастири, за които тя, между другото, казва, че който не дава десятък, и той гори в ада. Аз не давам десятък. И аз повтарям, никога не съм давал десятък на баща ми. Моя небесен отец не иска от мен десятък. Той ми иска целия. Не иска десятъкът. Никога не съм дал на баща ми десятък. А тая лъже пророчица говори, че който не дава десятък, ще гори в ада. Ма няма да гори. Може ли да даваш? Давай бе, давай бе, сестро. Който дава е блажен. Който дава е блажен. Но попадаш под закон. И ако не го изпълниш, и сега по църквите има обещателни листове. И вие пишете, тая година ще дам 1000 лева за Божието. И не ги дадеш. Шамарът ти е сигурен. Наказанието е сигурно. Защото пред Бога обещаваш. Давай, но без да обещаваш. Бъдете щедри, казва Божието Слово. Защото по-блажено е да даваш, отколкото да получаваш. По-блажено, аз го знам, че е по-блажено. И тук сега се отклонявам малко. Нема какво да ги крием и тия работи. Сънувах сън. Бех си на село, полегнах в... Имаме едно легло там до къщата. Изкопах една леха, изборих се, полегнах и гледам. Срещу мене идва една жена, на която тук и събрахме пари. Помните ли? Да. Той 40. Идва и ми носи една чаша. Дали е кафе, не знам какво е, нещо, но видях в чашата нещо като плод, като шипка или като лещник, нещо, не можа да го различа. И тя ми подава чашата, аз я взимам и чувам. Отрова! Отрова! Защо да ги крием и тия работа? Защо? Ето Господ ни предупреждава. Затова ви казвам, не ми се сърдете и за Марито се отнася, и за Цеска, и за оная сестра, и за другите, които ми носите тук нещо. И представете си, че аз изпия тая отрова и понеже Господ казва, че няма да ме увреди, ще остана жив и от следователите ще ми питат, кой какво ти даде на тебе, Петър? И аз трябва да кажа, Марито, Цецка, там другата тия сестри ми дадох. И после ще ви разкарат по съдилища. Затова не ми носете нищо, моля ви се. Ако ме поканите у вас, слагайте трапезата, я пия, но тука не дейте да носите. Разберете го, забранено ми е на мене да приемам нищо. Знам, сега Марето ще каже, ти какво си ми, чашто отрова ли? Или Цеска, ти да не мисли чашто отрова? Не мисля, бе, не мисля. Ама Господ знае, знае какво са ми носили и какво са ми гласили. Един пастир от Баптистската църква, да не му казвам името, ме покани в Люлин. И една жена умира, болна от рак на гърдите, да си помолим. И аз тръгвам, но Святия Дух ми каза, върни се в Люлин капани. И там отрива сестра Виктория. Чакат ме до 9 часа. Мнимата болна става. Раздава им кафета. Тя пие от кафето и я сразва тук и се оказва, че е изгорена с солна киселина. Тая солна киселина е била подготвена за Петър Велев. Но Господ казва, не отивай капани. И той пастир дойде в дома ми и казва, ти ли ме, аз на тебе ще ти взема апартамент. О, много хубаво. Целият свят ще научи, че един пастир взима апартаментите на миряни. Как ще стане? Я е лавикам с мене и водеше брат Димитър Куличев и една сестра и сестра му за свидетели. Ела спала. Идохме там. Питам те Божието име. Ако излъжеш, ще направиш Бога лъже. Това, което ти направи,
Кој ти нареди? Ти служител ли се на државна сила? Еми, јас понеже искаш много да стана пастир и те ме оплетоха и аз трябваше... Е, какво трябваше да правиш? Да тровиш хората. Да тровиш хората. И сестра Виктория едва ме спасиха. В Пирогов, промивки и така нататък. Казвам го това, за да знаете. Врагът си е враг. Но имаме обещание. Докато сме на тая земя, какво ще стане? Ще бъдем опазени. Ще ни опази Господ. Ако пък некой пострада за Христово име, какво да прави? Да прослави Бога за такава участ. Да прослави Бога за такава участ. Така искам тук, малко по-различно е нашето служение тази вечер, но искам нещо да ви прочита от една малка книжка. А след това ще се молим. Владико Господи Исусе Христе, Боже наш, извор на живота и безсмъртието, Създател на всички видими и невидими твари, на безначални Отец, съвечен и за безначален Син, който поради преголямата си благост в последни дни се облече в плът, разпна се и се погреба за нас, неблагодарните и злонравните, и със своята кръв обнови покварената от греха наша природа. Ти, смъртни царю, приеми и покаянието на мене, грешни, наклони ухото си към мене и чуй моите думи. Защото съгреших, Господи, съгреших против небето и пред Тебе не съм достоен да погледна висотата на Твоята слава, понеже разгневих Твоята благост. Като престъпих Твоите заповеди и не послушах Твоите наредби, но Ти, Господи, който си незлобив, дълготърпелив и много милостив, не ме остави да погина с моите беззакония, като очакваш някак моето обращение. Защото ти си рекал, човеколюбче, чрез твоя пророк, не искам смъртта на грешника, а да се обърне и да бъде жив. Не искаш, Владико, да погубиш създанията на твоите ръце, нито желаеш погибелта на човека, но искаш всички да се спасят и да стигнат до познание наистина. Затова аз, макар и да съм недостоен за небето и земята и за този временен живот, понеже всецяло се подчиних на греха и се поробих на насладите и оскверних твоя образ, но видейки твое творение и създание, аз окаяният не се отчаивам от своето спасение, но пристъпвам, надявайки се на Твоето безмерно милосърдие. Приеми ме прочие, човеколюбче, Господи, като блудницата, разбойника, митъра и блудния, и снеми от мене тежкото време на греховете. Ти, който взе върху си греха на света и изцеляваш човешките немощи, който призоваваш от трудените обременените, който не дойде да призовеш праведните, а грешните на покаяние. Очисти ме от всякаква сквернота на плътта и духа и научи да извършвам светинята със страх пред Тебе, така като приемам частицата на Твоите светини с чистото свидетелство на моята съвест да си съедина със светото Твое тяло и кръв и да имам Тебе в мене, да живееш и пребъдвеш с Отца и Светия Дух. О Господи Исусе Христе, Боже мой, да не ми бъде за осъждение и причастението с пречистите и животворящи Твои тайни, нито да заболея по душа и тяло, задето недостойно се причастявам с тях, но дай ми дори до последното мое издихание неосъдно да приемам частицата от Твоите светини за общение със Светия Дух, за нас по пътя към вечния живот и за благоприятен отговор на страшния
за запас по пътя към вечния живот и за благоприятен отговор на страшния Твой съд. Та и аз и всички Твои избрани да стана участник в Твоите нетленни блага, що си приготвил за тия, които Те любят, Господи, и сред които си препрославен до века. Още малко. Владико Господи Боже наш, който единствен имаш власт да прощаваш на човеците греховете, като благ и човеколюбец, прости всичките ми прегрешения, извършени съзнателно и несъзнателно, и ми удостои неосъдно да се причаста с божествените, преславни, пречисти и животворящи Твои тайни, не за тежест, не за мъка, ни за прибавяне още грехове, но за очистване от свещени и като залог за бъдещия живот и царство, за крепост и помощ, за отбиване на враждебните сили и за заличаване на многото мои съгрешения, защото Ти си Бог на милост и щедрост и човеколюбие и на Тебе слава, възнасяме с Отца и Святия Дух сега и всякога и во веки веков. Амин. Не съм достоен, Владико Господи, да влезеш под покрива на душата ми, но понеже Ти като човеколюбец искаш да живееш в мене, дразновено пристъпвам. Заповядваш да разпоря вратите, които Ти самият създаде, и да влезеш със свойственото Ти човеколюбие, да влезеш и да просветиш помрачената ми мисъл. Вярвам, че Ти ще направиш това, защото не изпъди блудницата дошла при Тебе със сълзи, нито отблъсна разкаяния семитър, нито изгони разбойника, познал Твоето царство, нито покаялия се гонител остави, какъвто е бил, но всички дошли при Тебе с покаяни, Ти причисли с лика на Твоите приятели. Само Тия дни, човек, си благословен всякога, сега и в безкрайни векове. Амин. Сега ще се молиме. Тук има бележки. Ще ги прочита. И също може да... Внукът на сестра Диди има рак на кожата и зле страда. Молим Те, Господи. Покажи милост, таси към него и му дай да те познава. Излей духа си над него, помазани и целени. Моля Ти, Господи, покажи милост и към дъщеря ми Ина. Тук ще прочетем всички и отново ще се молим. Да се помолим за сестра Миглена от Мала Шевци. Тя е инвалид и има артроза на двете колена и страда много. Моля Господ да смекчи сърцето и на сина й Иво. Да се молим за сестра Ценка за здраве, да не е отпаднала и за Красимира, да остави алкохола, цигари. Ще се молиме за тия сестри, не могат сами, Господ, да им е на помощ. Благи Боже, моля Те, Татко, от сърце помогни да се нормализират отношенията в дома ни. У баща и децата, сестра в госта, между бащата и децата. Писано е, Исус казва, и дойдох да донеса мир, а меч. От сега родители против синове, дъщери против майки и така.
Но всичко това става, за да може един, който повярва, чрез него да спаси целия дом. Независимо от това колко ще рита бащата или майката рано или късно, Господ ще го смири и ще го доведе до спасение. Затова не се отчаивайте, когато бащата не годува, когато дъщерята не годува, когато внука не годува, защото това ще стане, за да бъде спасен целият дом. Молете се за Данчето е в Курило. Молихме се и ще се знак, ако се получава. С болни стави и кости съм, моля ви да се помолим. Господ да ви цари се ста, се танка. Ето, стави и кости. Евтиме на 75 години с рак на панкреаса, брат на сестра Цветанка от Банки за изцеление. Евтим, се молим и дик Евтим имаше от Дивотино. Ще се молим и за тия души, Господ да даде победа и изцеление, да видим да не има други. Али тия аз ще ги почита. Ако имате вие първо нека въпрос към прочетеното слово, имате думата. Ако имате пък да прославите Бога, някой нещо да е станало, Господ е отговорил на молитвите ви. Кажи, сестра Йоана. Аз имах един финансов проблем в работата. И миналия път ти се моли, и ако Господ чува моите молитви и твоята молитва, ти помогна. Слава да бъде на името. Слава на Бога. Слава на името. Друг. Кажи си, твоите. Слава на Бога. Съкъм на Бога с тежка диагноза. Влез в болница, за да изтека водата по дърговете ми. След което тя просто се съживи и беше се хранила много дълго време. Не мога да кажа колко, но е кожа и кост. След тази манипулация се е хранила и се е съживила просто. Благодаря на Бога за това. Диагнозата остава обаче. Слава на Бога. Друг някой? Няма. Някой да предложи нужди, въпроси, отговори, няма. Сестра. А, извинай. Сестра Силвия да се помолим от Стара Загора. Има анемия и другите... Силвия беше майка и Петя се каза. А, Силвия. На Петя и Силвия. Сестра Розалия. Моите скованости и стяги кости. Просто вече вам трудно вървя. За тебе. Да. Здраве и царели. И за майка ми. И за майката на сестра Веси. Аз благодаря, защото аз трудно едва вървех, но слава на Бога, малко свалих килограмите, само 5. И сега се чувствам много. Даже е така ми си иска да тичам по ли. Затова ви го казвам. Панчо говори, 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 ама нема кой да го чуе. Нема кой да го чуе. Да, брат Христо нещо. И го казал обаче да го уточниме за тия покривала. Нали, християнството нещо доброволно. Щом една сестра няма убеждение да си слага. Запракто не е да си слага. А, за кърп. Да. Всичко е доброволно. Но поне аз зададох на един 50-тен пастир, много доброжелателно се разговарях с него. Даже той ме прегърна. Викаме, брате, защо в 50-тната църква свалихте покрила? Ами вика, пише, защото косата е за покривало. А ти тук каза, че не е покривало, а косата е за облекло. Облекло. Ама е преведено покривало, за да може да се нагласява малко. Така че покривалото си е покривало.
Значи, тя може църквата да си смее. Същата дума е употребява Бог ще ги свие като на метал. Същата буква е на метал. Същата дума е употребява, когато апостол Петър беше гол, хвърли се, защото беше гол и се облече. Същата дума – облекло. И още има десетина такива места, където е употребявана същата дума, че се отнася за облекло. Нали? Е, и за покривал. И за покривал. Да, мислата ми просто вече пише тогава, когато се моли и пророкува. И пророкува. В останалото време може ли да си я свали от главата? Може, разбира се. Когато се моли и пророкува. Но в църквата може ли да седи без да се моли? Ако може да седи без да се моли, ами вижте, сега това е мода. Тая мода дойде от Америка. Обаче тая мода е от духа на Антихриста. Защото аз чух една американка в НДК да казва, че в Израел проститутките си покривали главите. А това е чиста лъжа. Аз бех в Израел, бех на пазара и видех много жени с покрити глави. Тия жени пристоти от Кристата. Това е лъжа. За да може да накара сестрите от Перецяна църква да фърлят покривала. И една пастирка, жена ми срещна там, некъде на Света неделя май беше, на площада и вика, брат Петре, победихме. Какво победихме? Свалихме покривалата на жените. Е, голема работа сте си. Голема победа сте извършили. В съдния ден ще видиш какво си победил. Какво си направил. Сестра Райна, сестра Елена и брат Петко, и брат Христо Петро. Когато бехме в Израел, те останаха там на работа. И отиват в една 50-на църква. Добра тата има кош с бели покривала, който жените влизат, взимат си, слагат си на главите и сядат. Нашата сестра Елена сяда на първия ред. Пастира слиза от авона, отива, взима и дава покривало. Тя си го слага на колена. Той слиза от авона и го слага на главата. В Израел жените са хвърлили кърпите. А това какво е? Хвърлили ли са ги? Не. Ли са ги хвърлили? Това е лъжа. Каква е тази американка? Антихристка, служителка на Антихриста. Не казвам, че всички американци са такива. Сигурно в Америка има хиляди, милиони християни, които жени, които си покриват, които изпълняват, които изпълняват Словото. Ние няма да се препираме и брат Христо да не се препира с този пастир, но аз съм свидетел, понеже поставяш този въпрос, трябва да кажа още няколко думи. Сестра Румяна в църквата, Конгрешанската църква в Самоков, аз ходех всека първа неделя да проповядвам Конгрешанската църква в Самоков. На ней се даваха много точни видения, ама много точни. Едно изречение и те заковава, не може да мърт. И аз си казах, здраво мяна, Господ те употребява с много точни видения. Това е пророчески дар. И ти, когато разказваш тия видения и се молиш, трябва да си покриваш главата. А тя ми отговори. Нямам такова убеждение. Но следващата неделя, като отидах, т.е. следващия месец, тя свиреше и на хармониум, гледам сестра Румяна, се завила, ама тук само лицето ѝ се види. Тук вързала, викам, какво си направил? Еми, викам миналата неделя, когато ти казах, че нямам такова убеждение, коленичих вечерта да се помоля и виждам двама мъже до мен. И единия казва, покривай главата. Нямам такова убеждение. А другият отговори, над България ще дойде изтребител. И в момента, когато изтребителът минава, ония жени, които се молят с непокрити глави, ще бъдат изтребени. А другия държал едно покривало, което било бежево. И тя го гръбнала и го набила на главата си, ама така отпред. Той дигнал и казал, не лицето,
лицето, покриването на лицето означава смърт. Само главата. На другия ден излизам, вика на пазара, точното това бежево парче. Взема го, дойдох, покрих си главата и веднага сестрите се купи. Натрупаха около мене, махай този парцал от главата. Махай този парцал, ще дойдат да ни накарат и ние си покриваме главите. Леле, колко тежко бреме бе да си покриват главите. Милите сестри, милите сестри. И една от тия сестри, дето е против покривалата, писала писмо на брат Димитър Количев. Той Петър Велев тук въвежда други наредби да си покриват главите, а обаче Господ ще го свали от амвона, Господ ще му отнеме дарбите, не знам колко Господ щел да направи с мен. Ама го пратила на Димитър Количев, а Димитър Количев ми дава писмото на мен. И аз го читай, отивам пак и я викам, сестро, какво имаш против мен? Мързи ви да си покриете главите, а ти си на 80 години. Какво те първа ще се кипреш ти? Какво? На какво ще се правиш? Аз съм от 4 поколения евангелистка, може от 100 поколения да си. Тук пише жените да покрият главите. Ако искате, аз казвам какво трябва да бъде, а вие правете каквото искате. Но в съдния ден ще отговаряте. Защо? Защото сте нарушили една, не една, а най-малката Божия заповед. Най-малката е жените да покриват главите. Най-малката е мъж, като влезе в църква да си свали шапка. Един ден влизам в Александър Невски и един офицер, майор беше. И един младеж отиде и му каза, другаро майор, намирате се в Божия храм, свалете си шапката. Той каза, аз съм военно лице и няма да си сваля шапката. Ако не си сваля шапката, моля те, напусти храм. И той се завърта из вратата и си отиде. Няма да си сваля шапката. Негов проблем. Нали? Ние не ги гоним, тия, които са шапка, но тихичко, любезно, може да им кажем. Но има и такова нещо. Не осъждайте това, който е с покрита глава, защото може да сгрешите. Не осъждайте тия, които не са си покрили главите. Нека това да става от убеждение. Не на сила, не като закон. Защото дойде в нашето събрание един брат Димитър от Карнобат, който беха го ударили. Той беше студент по това време в така наречената духовна академия. И беха го ударили умишлено с една кола да го отрепат. Но той оцеля. Майка му идваше на нашите събрания, ние се молехме. Лекарите в Пирогов казаха, това, че е жив, е цяло чудо. Защото сме резали клетки от мозъка му. Това, че говори, движи се и нема никакви очи и слух, всичко е запазено и голямо чудо. Обаче той идваше на нашите събрания с бинтована глава и стоеше с шапка, за да се покрие главата му и да не настине главата му. Черепа му отвори. И една сестра по време на службата изведнъж започна да пищи, че нещо е нападнало. Вика, някакъв дух ме нападна, моля ми се, молете се за мен, молете се за мен. Абе, викам ти, като дойде тук в църквата, какво си помисли тук? Нещо си изгрешила, за да те нападне този дух. Абе, помисли се, абе, това там на първия ред. Нема ли кой да му каже да си свали шапката? Това брат Петър, що не му каже да си свали шапката? И аз му казвам, брат Димитър, свали си шапката. И той си свали. Виждаш ли защо? Ау, съжалявам. Съжалявам. Така че не дейте да съдите. Казвате, мъжът да открива главата си, жената да покрива главата си, по-натам всеки си отговаря. Иначе взимаме чужди грехове. Същата история е с моите плевеници. Нямам такова убеждение. Обаче като колеричила вечерта вижда
една такова покривало над главата и става, взима покривалото и тогава се покрива. Качвам се в влака на бутонец. Впрочем, обратно беше. На бутонец се качи една жена. Седна срещу мене, извади си от чантата кърпата, сложи си я на главата, извади си Библията и започна да чете. И аз се обадих и казвам: сестро, слава на Бога. Тя се стресна: а, слава на Бога, вярваш ли? Да. Убедена ли си, че трябва да си покриваш главата? О, аз бех убедена, разправях се с жените, че никакъв случай няма да сложа покривало на главата. Обаче Господ ми се яви на сън и каза: ако не покриваш главата си, не те познавам. И от тогава не ме интересуват пастири, учители и богослови. Взема ли Библията покривалото на главата? Това съм чул, това ви казвам като пример. Брат Христо, убеди ли се? Не, аз съм убеден, брат Петре, на въпросите беше, че има в църкви... А, за косата. Искам да ви кажа, че в гръцки език е облекло. В гръцкия език е облекло. И това облекло е и покривката, кърпата влиза в облеклото. Сега, 50-ните сестри се подиграваха с сестрите в Божия църква. И казват, в Божия църква пропуска се казва кърпа. Пропуска се казва кърпа. Ма викам, сестро, може да отидеш в Божия църква и да не си сложиш кърпа. Може, никой не ти иска кърпа. Обаче, понеже другите се спокривала, тя като влезне се забелязва, нали, че чувства се неудобно. Свалихме, но аз съм обиколил много църкви в България. Няма такава църква, 50-та баптистка, методистка, в които да няма поне 2-3 сестри да са покрити с покривала. И в съдния ден Господ ще попита всички останали: защо вие не се покривите? Еми и развалени се фризурата, давам 5 лева за фризура и после ми се развали. Ами на тия сестри как не им се развали фризура? Те как можеха да се покривят? А вие не може. Ама пастира каза, че не трябва. Ама пастира каза, ама тия сестри, въпреки че е казал, покриваха глави. И те ще бъдат свидетели срещу ония, които не искат да се покривят. Това е ваш проблем, не се отнася за мен. За мен се отнася покриван от свалянето на шапката. И затова казвам. Бех на спирката. Минус 20 градуса. Отивам на работа. И се моля на спирката. И тая ушанка. И съм се свил там и се моля. И като духна един ветър и като ми взема шапката, я прати на 100 метра. Какво значеше това? На другите казваш да си свалят шапките, а ти? А ти какво правиш? Молиш се с покрита глава. И търча аз да си взема шапки за там. И разбрах защо го направи Господ. Какво? Какво? Ама не може сега, ще седи тук да се молим. Не може ми сега да прекъсваме службите. Вие сте се научили, щом дойдете, веднага да се ремава с вас. Не може. Сядайте некъде. Сега ще се молиме. Се молим и за нея, за дископатията. Е, сега ще се молим. Румен, Васил, Румяна, Елена, Павлина, Добринка, Сами, Манио, Роси, Ганева, Калинка, Тодор, Валентина, Анелия, Кристина, Емилия, Кристина, Николай, сестра Розалия, ще включим и тук. Има проблем. Деси и Наско, Георги от Франция, малкият Теодор. Температурата? Оправи температурата. Ина, Деян, Джинка и Димитър, Снежанка, Ива и деца и Петър, Цветанка, Сърце. Косата и пада Димитър Ярчев, Стоянка от Пловдив,
Антонио и така нататък. Има ли друг някой да предложи празита? А мъж с бръсната глава може ли да влиза в църква? Мъж с бръсната глава? Да, е така както е брат. Е, той не е с бръсната глава, той се е постригал. Той е с бръсната, няма коса. Да не е постригал себе, Панчо, моля ти се, има коса там от търк. Има, почти няма коса. Добре, бръсната глава, без коса. Мъж с бръсната глава може да влиза в църква и това не е срамота. Срамота е жена да влезе с бръсната глава. Добре, благодаря. Жена с бръсната глава да влезе в църква. Така, една сестра я срещам в тролей номер 5 и тя се увила през лятото, ама в жегата, 20 градуса, 30 градуса жега и тя се увила главата, така се увила главата. А викам, ко си направила, нещо да не си пострадах. Мълчи, мълчи, ще ти кажа. Като слеземе на близка там слезнахме, какво си направил? Кой е станал? Ами, казаха ми, като се моля да покривам главата си, но аз казах, че нямам такова убеждение. Нямам такова убеждение. И сънувах сън. Сънувах Господ Исус Христос. Мариела ли се казваше нещо такова име? Мариела, обичаш ли ме? Да, Господи, много те обичам. Искаш ли да правиш нещо за мен? С удоволствие, Господи. Искам утре да си обръснеш главата. Ставам сутринта и какво да правя? Офаках се и си обръснах главата. Пак сънувам Исус. Мариела, обичаш ли? Не обичам те, Исус. Искам сега гологлава да отидеш на църква. Ма срам ме е, Господи. Е, ако те е срам, покрий си главата. И сега хода с покрита глава, докато ми порасне, виках косата. Ако тя ме излагала, и аз виждаш. Но не вярвам да... Тук така. Да, Господи, ще изпълнат. Каквото кажеш, готова съм. Обърсти си главата. Какво означава това? Какъв пример е това? Тя мисля, че е от 50-та църква. Обаче кой ще я чуе? Тя го казва, този пример го казва. А кой да я чуе? Така че разбрахме ли се? Това е въпросът за покриването на главите. Ама това не е толкова важно. Съгласен съм, може да си покриеш главата и да не да изневеряваш на мъжа си, защото това е мъжова власт, символ на мъжова. Или може да върши други безобрази? Може. Може. Всичко е възможно. Ама с открита глава не може. Кажи, сестра. Тая връзка с Тая връзка с Аз като бъде по-малко вярата и да ви правя това лицемерие. Моя свекър всичко да познавам. Той много държеше главата да е покрита, ръка и тези да са тук, дълги и така нататък, да му си разгорен. Това е неговото, това е приятел. И той държеше. И аз какво правих като служение? И като тръгна, тук се да скърпа, като тръгна да излиза някой от избората по пътеката, си я свала. Сложа си в чантата, сложа си в гърда, като се връщам обратно, като стигна до пътеката, защото на вие добре се не вижда, аз се вважда в кърпата, бързо я разслагам и тук пред него да съм както трябва, за да ни прави забележки. И ще ви кажа, сънувам сън. Значи тук по шосето на Суходолска, както е наклонено, и точно на завоя и надолу към трамвая, а напреди една вода. Така може би около 30 см е дълбока, не е много дълбока, но не е чиста, както и по-горе. И аз съм от другата страна на това, на водата. Значи не съм на пътеката, аз съм от другата страна. И съм застанала така
и сама си казвам, е сега, ако беше търпата в мене да я извадя, да я сложа на главата си, сигурно ще мога да мина тук през вода. Което ми говори на мен, че не е без значение покриването на ето аз мога и може да мина през тая мръсна вода, нали? Защото нямам покривало. И за мен вече остана с такова впечатление, че аз трябва, нали, да се покривам глава. Не, самата кърпа не е нещо символ. Тя, що се изисква от Бога, значи трябва да се слага. Тя действа, тя... Тя си има значение, разбира се. Ето, аз нямах сили и не мога да мина. Стоя и гледам само и си ги гледам сега, ако беше като да се слага, че мога да мина на пътеката. Искам да ви кажа, но това трябва, че всеки за себе се отговаря. Да ви кажа, да моята зълба едната, че я даже и с кърта. Никой не трябва, ни едно, други никъде я карат, но тя никога не се стане кърпата от глава. Даже и спи с кърта. Аз много пъти, и сега нека на почета, когато се знае, тя не си слага кърпата от глава. Но това е нейното убеждение. Тя на мене не ми прави забрежка, че съм без кърпа, но тя така хоча. Така че всеки сега трябва да се решава, че те са много една от причините да махнат кърпите на Бачо Киро беше, че на среща беше доброволния отряд. И когато излезат жените с кърпите и минават хора и казват какви са тия. И те, ами ти са евангелски християни и може некои да засмучат някой човек от света и да стане християнин. И затова беха заповядали на пастирите, казваха от дамоните, щом пуснем тук и бързо се махайте от тротуара, защото они отсреща не годуват. Они отсреща не годуват, че ходите с кърпи. Кой не годува? Исус ли? Антихристите. Добре, изправяме се да се молим. За Йордан, за това направете едно на тая душичка там за кръста и дископатия, нали? Добре. Молитва за отричане. Искате ли да направим отричане? Да, да. Добре. Добре, айде първо това да направим. Господи Исусе Христе, идвам при Теб с вяра, че Ти си Божият Син, умрял за греховете на целия свят и за моите грехове. Моля Те да ми простиш всичко, което съгреших, с думи, мисли и дела, волно и неволно. Аз от сърце прощавам на всички човеци, които са съгрешавали против мен. И те моля и ти да им простиш. Обичам и почитам моите родители. И прародители. До трета и четвърта рода. Но се отричам от греховете им. От неправдите им. От беззаконията им. И от престъпленията им. Ако върху мен има проклятие, поради мои грехове или грехове на мои роднини, унищожи проклятието, защото ти като увисна на дървото на кръста, взема моите проклятия върху себе си.
проклятие върху себе си. И прокълнатото дърво стана дърво на благословение. И прокълнатото дърво стана дърво на благословение. Аз се отричам от Сатана. Аз се отричам от Сатана. Отричам се от духа на Антихриста. Отричам се от духа на Антихриста. Отричам се от духа на лъжепророка. Отричам се от духа на лъжепророка. И всичките им служители. И всичките им служители. И от всичките им нечестиви дела. И от всичките им нечестиви дела. И от всичката им гордост. И от всичката им гордост. И не желая да имам нищо общо с тях. И не желая да имам нищо общо с тях. Нито те да имат нещо в мен. Нито те да имат нещо в мен. Аз желая тук на земята. Аз желая тук на земята. И във вечността. И във вечността. Да бъда с теб, Господи. Да бъда с теб, Господи. И с Твоята невеста църквата. И с Твоята невеста църквата. С Твоите свети. С Твоите свети. И затова те приемам. Затова те приемам. За мой личен освободител. За мой личен освободител. За мой личен спасител. За мой личен спасител. И за мой личен универсален лекар. И за мой личен универсален лекар. И те моля. И те моля. Освободи духа ми. Освободи духа ми. От всяка демонична връзка. От всяка демонична връзка. Унищожи всяка клетва. Унищожи всяка клетва. Магиосничество. Магиосничество. Заклинание. Заклинание. И други окултни престъпления. И други окултни престъпления. И спаси душата ми. И спаси душата ми. И цари тялото ми. И цари тялото ми. От всяка болест. От всяка болест. И от всяка немощ. И от всяка немощ. Благодаря ти, че ме приемаш. Благодаря ти, че ме приемаш. Благодаря ти, Господи. Благодаря ти, Господи. Слава да бъде на името ти. Слава да бъде на името ти. Алилуя. Алилуя. Амин. Амин. Господи, слава да бъде на името ти, благодарим и те, ето усещаме Твоето присъствие, ти си тук на това място, за да ни докоснеш, за да ни благословиш, за да ни помилваш. Молиме те, Господи, каквото сме ти съгрешили от малки деца до днес и до този час, прости ни, Господи, помилвай ни. И благослови ни, Господи. И насърчи ни, Господи. И утеши ни, Господи. И изцери ни, Господи. Слава да бъде на името ти. Слава на името. Молим ти сега, мини от глава на глава, от сърце на сърце, пороси ни с Твоята кръв и очисти ни от всяка неправда. Алилуя! Слава да бъде на името ти, Господи. Алилуя! Слава да бъде на името ти, Господи! Благодарим ти, че ни очистваш от всяка неправда, от всяко престъпление, от всеки грех. Благодарим ти, Господи! Молим ти също така и изцери телата ни. Молим ти, Исусе, за Твоята сила и благодат, със сила на изцерение върху това събрание. Молим те, премахвай главоболия. Премахвай болки в ставите и костите. Премахвай дископатии. В името на Исус. Господи, изцерявай панкреаси. Изцерявай кости и стави. Изцерявай бели дробове. Изцерявай черни дробове. Изцерявай сърца. Нормализирай кръвно налягане. Изцерявай генитали. Изцерявай жлъчки. Изцерявай кожни заболявания. Изцерявай далаци. Алилуя! Изцерявай от диабет. Амин.
здраве и от други болести и заболявания на духа, душата и тялото. Изцелявай шизофрении. В името на Исус, духове на шизофрении, напуснете телата на нашите брати и сестри. В името на Исус. Господи, изцелявай душевни заболявания. Милост за Твоя народ. И сега те молим за тия душечки. Господи, смили се за Евтин, 75 годишен, има рак на панкреаса. Дяволе, душе на рака, в името на Господ Исус Христос ти заповядваме. Божията Христова църква ти заповядва да напуснеш тялото на Евтин, да се махнеш от панкреаса и да отидеш там, където Господ е определил място за теб. Молиме те, заставите костите на стара Цветанка и цели ставите. Изцели костите й, изцели тялото й, изцели душата й, изцели духа й, изцели целият дом. Слава да бъде на името ти. Мило за Данчето, която е в Корила, Господи, докара я да се свести и да дойде на себе си. Молиме те, Господи, също така, помогни да се нормализират отношенията между баща и син на сестрата в Господа, да настане мир в този дом. Молиме те за сестра Цецка, за здраве, да не отпадне и за Кресимира, да остави алкохола и цигарите. Милост, Господи, смили се за Красимира, дух на алкохол, дух на никотин, в името на Исус напусни Красимира. Милост, Господи, за внука на сестра Диди има рак на кожата и цери го и помилвай го. Господи, покажи милост към него и му дай да те познае. Също те молиме и за сестра Ина. Милост, Господи, благослови Теси и Наско в Германия, Георги в Финландия, благослови Деян, има рак на кожата, е син на сестра Тиди. Молим ти за сестра Динка и цели краката, а Димитър освободи от цигарите. Молим ти за Снежанка и цели коляното на Снежанка. Господи, много е боли това коляно, не знаем причината. Молим ти за Ива и Милков и децата им, за Петър. Молим ти за Цветанка и цели сърцето й, и цели костите й. Господи, премахни болките в ставите й. Молим ти за Димитър Ячев и цели очите му. Молим ти за Стоянка от Пловдив, освободи я от демонично натоварван. Молим ти за Цонио да се свести и да се върне при майка си. Молим ти за сестра Бойка, малката Бойка и голямата Бойка. Благодарим ти за брат Румен, че си го изцелил от инсулта, но малко има в левия крак. Премахни и този белек, Господи, да може да тича и да слави името ти. Амин. Молим ти за брат Васил, благодарим ти, че се е стопил половината образование. Раково на те молим и за пълно стопяване и царяване от този нечист дух. Молим ти за Румяна и цария съвършено и дай съвършен мир. Господи, аз подозирам, че е отровена, но те моля ти, си казал, ще изпият нещо отровно и то няма да им навреди. Моля те да я защитиш и да я цариш. Молим ти за сестра Елена и цария и освободия от инфаркта. И другата Елена и цария от раковите клетки и заболявания. Молим ти за Павлинка и цари белия дроб, има раково образование на белия дроб. Молим ти за Добринка, която е на химиотерапия, и цари я и помилвай. Милост за сами Господи и цари това момче и стопи тази киста в мозъка му. Милост за Роси Ганева, милост за Калинка от Балчек и цари, премахни болките в ставите и костите й. Милост, Господи, за Тодор, болен от диабет, но сега и получил инсулт.
Милост за Валентина, укроти духа и да престане да говори това, що не трябва и да лъже. Докара я до спасително покаяние и за бъда изцерена. Молим те за Анели и сестра Снежана, съвършено здраве. Милост Господи за сестра Розалия, и цери краката, и цери костите, и цери ставите. Освободи от този дух на немощ да напусне тялото й. Мили се за Кристина дъщеря и Господи в този дом има мъка и страдания. Побърза им на помощ на Възкресение Христово, ги зарадва и цари. Молим те за Емилия и Кристина, за Николай и Теменушка. Молим те, Господи, за Петя и Теменушка, Господи и цари Петя. Молим те, аз вярвам, че тя е делан камък за Твоята църква и тя ще бъде вградена в тая църква. Но помогни и по-бързо да се покори, за да не страда. И цари окото, и цари коляното. Милост за сестра Цецка и цари съвършено тялото й и нейния Николай го помилва и го благослови. И възкреси всяка нервна болна клетка в тялото му. Молиме те за Красимира да остави цигарите и алкохола. Помогни, Господи, сама не може, но ти помогни да остави цигарите. Ето свидетелите на тази сестра от Кюстендил. За един миг тя остави и цигарите, алкохола, защото ти е духосна, Господи. И повече нито и се пуши, нито и се пиеше. Така направи с Красимира, да не и се пуши, да не и се пие. Също за Доротея те молиме. Докосни я и цари я, помилвай я и освободи от цигарите. Молиме те за Атанаска, която е парализирана. Молиме те за съвършено здраве и царение на сестрите, които страдат от щитовидни жлези и цари щитовидните жлези. Молиме те за Яна, дъщерята на сестра Здравка, молим те за техния дом. Има някаква смрад в този дом и ние те молим да откриеш причината, защото може и да е умряло някакво животно. Но ако това е демон, ние те молим да откриеш причината да се очисти този дом. Ако има окултна, сатанинска литература, да бъде изхвърлена оттам. Мили си за Любов, мили си за Яна, мили си за сестра Здравка, мили си за Жори и неговото семейство. Господи, помилвай го. Слава да бъде името ти. Молим те за Любомила, Господи. Благослови милито и помилвай я. Бъди с нея и ръководи я, тя е сама. Ти бъди, Господи, баща и майка. Ти бъди наставник и учител. Молим те за сестра Бойка, съвършено и царена, дух, душа и тяло, също и за малката Бойка, запази апартамента и от грабители. Ние те молим и сега за брат Йордан, който е в тежко състояние, но ти можеш да го докоснеш и да кажеш, както на онзи, от 38 години болния паралитик, стани в земи, постелята иди у дома си. И цели краката му, и цели ръцете му, и цели говора му. Благослови съпругата му и дъщерите му. Мир и радост дай в този ден, и в този дом, Господи. Молим те за Любослав и за неговия дом. Смили се на това момче. Молим те и за моя племенник далечен Любослав, който е вързан и не могат да разберат родителите дали не взима наркотици, дали има нещо друго, но ние те молим и той е Любослав да го развърши и освободи. Молим те за баща му, Захария, Господи, и цари го съвършено. Милост и за моя съсед Димитър, и цари го съвършено. Молим те и за Таня, моята съседка, и цария и не от всичките и болести. Молим те за брат Иван, молим те за сестра Мария, за Тервел. Молим те за брат Пламен и цялото му домочадие и роднините му. И особено те молим за неговата майка,
която е болна и в старините си, сестра Веска, укрепи здравето и силите и възстанови я, Господи. Милост за Елия и целия от щитовидната жлеза. Милост за Йоанна и за Кирил. Молиме те за бизнеса на уния, които се занимават бизнес. Благослови бизнеса им, благослови труда им. Благослови ги, Господи, да бъдат успешни, Господи, в труда им. Слава да бъде на името Ти. Милост за сестра Нина и за нейния внук. Помилвай ги, благослови ги. Милост за първолетка и за нейния син Димитър. Милост, Господи, за брат Кирил и за целия му дом. За Владимир и за Кирил и за Елена. Дай съвършено здраве и благослови ги. Милост за Димитър и Иван. Милост за брат Сашо и за неговия дом. Благослови майка му, благослови брат му. Разуми ги, Господи, да не лъмтат, но да живеят в мир и радост. Милост, Господи, за Божидар и за неговия дом. Милост за всички Твои люди. Милост за сестра Галина и за нейния дом. Милост за сестра Лили. Господи, цели домай. Молиме Те за Димитър. Молиме Те за сестра Иванка и дъщерите и зетеве. Боже, благослови ги. Милост за брат Тодор, за дъщеря му. Помилвай я, благослови я, слава Тебе. Господи Исусе, мили сега от глава на глава, от сърце на сърце, до коснини и ни цели, Господи. Смили се за нас. Смили се за страви Олета. Смили се, Господи, всички Твои люди, за брат Христо. Милост за Панчо. Господи, милост за сестра Мария. Милост за сестра Марта. Господи, помилвай ни. Молиме Те за всеки един от нас. Господи, помогни ни да посрещнем Твоето възкресение. Здрави, радостни, обновени, съживени. Съживи ни, Господи, възкресени, съвъзкресени заедно с Тебе. Слава да бъде името Ти. Благодариме Ти, Господи. И сега всички заедно ще Ти се помолим, Отче Свети и праведни, с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молим и като се молим и да казваме. Отче наш, Който си на небесата, да си свят името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хляба наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници, и не ни въвлече в изкушение, но избави нас от лошия, защото е Твое царството и силата и славата в веки веков. Амин. Вярвам в един Бог, Отец, Всесъдържителя, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божий, Единородния, Който е роден от Отца, през всички векове, светлина от светлина, Бог истинен, Бог истинен, роден, несъдеден, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, и Който заради нас човеците, и заради нашето спасение, слезе от небесата и се въплати от Духа Святия, и Дева Мария, и стана човек, и бе частен за нас, при Божия Пилат, и страдан, и бе погребан, и възкръсна в третия ден според Писанията, и се възнесе на небесата, и си седи от дясно на Отца, и пак ще той се слава, за да съди живи и мъртви, и царството му ще има край. И във Духа Святия, Господа, живорящия, Който заизхожда и кому се поклоняваме, и прославяме на Радост с Отца и Сина, и Който е говорил чрез пророците, в една свята, вселенска,
и апостол за църква, изповядваме до прощение за обсуждаване на греховете, всяко възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Господи Исусе, молим и Ти за тези дрехи, представени на молитва, символизират телата на болни, страдащи, нуждаещи се хора. И ние знаем от Писанията, че колкото се докоснаха до дрехата Ти се изцериха, а и по време на деяния на апостолите, донасаха обруси и дрехи и ги полагаха върху телата на апостолите и те полагаха ръце. И колкото беха осветени, Ти действаше и царяваше болни. И аз съм Твой свидетел на няколко души. Един беше болен от рак на белия дроб, молихме се на дреха и Ти го изцери. Бонка имаше мъртво дете в утробата си, молихме се на нея на дреха и Ти възкреси детето. И други имаме случай, когато сме се молили на дрехите. И Ти, Господи, Ти действал, защото дрехите ще се осветят чрез молитвата и чрез Словото Божие, което тук се чете. Молиме Те, освети тези дрехи, когато бъдат поставени върху телата. Болесни духове, в името на Отца, Сина и Светия Дух, Ви заповядваме. Напуснете телата им, напуснете душите им. Напуснете духовете, напуснете домовете им. Отивайте там, където Бог ви е провел, определил място и не се връщайте повече. Амин. Един се молиме, левия крак ми замръзна. Два крака имам, левия ми замръзна. И дявол ме вика, пали ози си долу. Викам, нема тебе нищо. Замах да се молим. Молих се и Бог ми изцели крака и ми стана топло и на левия крак и ето остана. Не си учил. Слава на Бог! Слава на Бог! Слава на Бог! Брат Петре, прощавай, че не ти включих тежката каса ти крака. А, е, добре. Прощавай, че... А, прохладно, но... Трябваше да прощавам. Значи за сестра Цветанка, тук в песнарките, аз не помня тази песен, не сме пели, обаче състава на брат Илия Манолов пее. Знай, Господ е лекар над лекарите. Той ще те изцели, само вярвай в Него ти. Амин. Тази песен е има. Ами и двете цветанки да го запомни за нея. Знай, Господ е лекар над лекарите. За сестра Роза, като се моли, дойде благодат. Така просто един топли тък почувства. Красимира, изпит за майка й. Изпит за майка й. Не знам за какво това казва. Да моли се за нея. Да не отворяваш, защото на тия, които не пушим, не знаеш колко ни е лесно да кажа. Пърли цигари, пърли ги, ама не е толкова лесно. Моли се за нея. И още едно имам. За брат Сашо. Сашо. Една кошница такава плетена, продълговата. Ги няма. И вътре има, не мога да го разпоръка като този зеленчук. Като голям морков, обаче е бяло му това стебло. Е, има и такива. Бял морков. Има, да. Това е нещо друго, ма е бяло. Това, да, така дълг, като голям морков, бяло. И има част от листа, които са отрезани, сложени така на ряста на кошница. Ряпа. Може да е ряпа, да. Много е ценна рапата за здраве. Брат се моли да мине Бог от глава на глава и да премахне болестите, неправдите, добъркови. По-високо! Мъж свири на пиано. За болести, беззакония, неправди, да ги премахне, да, като минава от глава на глава. Трябва да бъдем в хармония. Така. За изцеление на кръвното, покрай многото болести, които спомена, като говореше за изцеление на кръвното, една медицинска теглилка се движи, така за да се балансира.
намалете количеството на храната с високо кръв. Само количеството. Може всичко да се ядете, но по-вълечко. Така, мъж със рак на панкреаса. Значи, казва ми се, чувам смъртен грях. Изповед по мирния договор. Да, изповяда греховете си по мирния договор човека с рак на панкреаса. При обикновено раковите заболявания има смъртен грях. Така. За Красимира, за цигари и алкохол. Грозно същество, а има и по-надолу, пак се моли, ще го каже и него, но по-надолу. Това са духове. Моята племенница казва, не може едни листа от едно растение да ме държат роб. Това е дух, зад тия листа, зад тия тютюнови листа има демон, дух. И отраз го хвали. И като отидах при нея, вика, имам навика. Сега посегам към цигарата, обаче към не. Не. Значи трябва и да се противим. Трябва и съпротива. Нали? Трябва първо и да изфърлим цигарите от домове. Същото и за храната, и за течностите. Същото и за алкохол. Така, това момче, което е с киста в мозъка, да, няма да се оправи, докато майката не се узакони. Майката не се кае. Не се узаконила, нали, че е родена в грях без брак. Но каза ми се. Баща е починал. Баща му е починал. Ама не се, тя не се узаконила, какво ще става? Ама не се узаконила, трябва да се кае само, да вика. Добре. Но има и нещо друго, може и да е направил някакъв друг грях. Така, за Розалия в костите и ставите има проблеми и трудно се движи. Първо я виждам да се паразаля с една шейна и после виждам средно голямо кафяло, тъмно кафяло куче с къс коса. Късокосместо куче. Куче, то е... А нещо да не те заблуждаваш, нещо да се парзаляш, да те парзалят хората, нещо да ти обещават. Така, за Петя, за коляното и окото, виждам един войник, брониран от всякъде и е дигнал меч така на високо. Господ иска Петя да стане войник на Господ. И ще се оправят нещата. За Красимира, цигари и алкохол пак чувам, не слуша. За малката Бойка непослушание и един пожарникар държи маркуч, обаче от маркуча не излиза вода. Прекъсната е връзката с Божието Слово, прекъсната е връзката с Бога, с молитвата. Тя се върти, бутае се, чуди се какво да прави. И като и говорим, седни малко, почни да четеш, почни да се молиш, тогава се оправят нещата. Не дай да ходиш при това, при оня. Верно е, търси помощ, ама не от човеци. Потърси първо от Бога, Бог ще прати и човеци. То има правила за всичкото това, което и се случва, има правила на разрешаване на проблема. Аз ти казах всичко, тя какво прави, не знам. Казах и какво трябва да направи. Аз сънувах сега, че пътувам и един катът, че ми вика, ще те хвана аз тебе, ще те хвана. И като сънувах този сън, там по източната дъга, аз си карам със 120, а не съм видел, че има ограничение 90. И сега като го сънувах, има на 3-4 минута 90 и аз си ги заминал,
а каторжията вика, аз ще хвана теб. Разбирате ли? Щом си в нарушение и те хванат, глоба. Така е и в духовния смят. Щом сме в нарушение, има милост Господи. То милост, ама ето и тука. Наказваме се, казва апостол. Като не различаваме Христовото тяло, наказваме. А Христовото тяло е църква. Това е Христовото. А сега глобите са увеличени многократно в религиото. Аз не знам пак, хора не съм. Промениха много правилата за движение и в момента е затегната дисциплината много. Абе, правилно е, правилно е. Трябва да се внимава. Така, за Александър и семейството му двама мускетари се дуелират. Не трябва да бъде това. Братя да живеят в пир. Ама, какво да правим? Трябва да има желание от двете страни. Молете се за тия двама братя. Господ да ги докосне и да ги благослови. Но тая ряпа, която се даде също, мисля, че така мисля, нали брат Сашо, да ви прости, ако бъркам, но не трябва да се говори. Трябва да се заключат устата на майката, на брат му, на снаха му и на него, защото тия говореници е може би миризмата на ряпата. Не може, не бива да говорим, такъв е, брат ми такава е, майка ми такава е, баща ми и край. За да може Бог да действа. Иначе като роптаем и негодуваме, Господ стои на страна, защото мисли, ние си мислим, че ние ще оправим неща. Две сестри, майка и дъщеря бяха в големи конфликт. И навика, аз съм права, нищо, че си права, бе сестра. Нека майка ти да е крива, ама ти се покори с майка ти. И как, когато тя не е права, нали става просто тук за църква? Нищо бе, казва ти, нема да ходиш на църква, нема, покори се бе. Минаха 2-3 дена и вика, сега отношенията ни са идеални с майка. Каквото каже тя, викам, да майко, добре майко, да майко и нещата се оправят. А като доказваме, не, не е така, и другата вика, не е така, добре. Имайте различни мнения, не се карайте, кажете. Тъще, моя съмнение по този въпрос е такъв, а твоето мнение е инак. Дай да не се караме, ти имаш едно мнение, аз имам друго мнение. Добре? Така, за брат Христо, аз видях две видения още преди тази молитва и му ви казах, той не е съгласен с едното, не знам. Първото е, виждам тенджера, която ври на печката без капак и вече почва да извира. Значи трябва да се сложи капак. Така. И второто видение го видях да пада на асфалта и да си разкървавява лицето с колелото. Беше колелото фръкна надясно, той падна така по очи и си удари главата и тече кръв. Това виждам, това казвам. Е, той може да каже, няма да стане. Не брат, това не го приемам, няма да става. Никакъв случай. Аз го предупреждавам, то може да не стане, но да внимава. Аз да ви кажа, сънувах сън, че тип човек е катастрофирал и му се обаждам към 3 часа. Не сега, преди, нали? И трябваше сутринта да му се обаждам. И му се обаждам, бе, знаеш ли, сънувах, кажи на тип, че да внимава, защото ще катастрофира. И той вика, е, много късно ми се обаждаш, аз вече катастрофирам. Аз вече катастрофирам, разбирате ли? Това са предупреждения, Господ не казва, че непременно ще стане. Ако вземеш мерки и внимаваш на себе си, няма да стане. Ето, катържията ме заплаши, че ме фане. Сега като отих до камарце, ма не ме хвана, защото видяхте, не се и веднага намалих, кара колко трябва. Така и за дрехите, когато се моли за очистване от болесни духове, се разлетяха прилепи и се чуват крясъци. Има върху тия хора, на които носят дрехи, има духове. Тия хора си вършат окултни грехове, тия прилепи са сигурни. Аз за сестра Цветанка, това може и да не е от Бога, едно око от тази гледна точка, гледа така.
На предаване. Свидетел ли е била Може да е? Око. Е, това око е Божието око. Той те наблюдава. Али е внимавай. Бъди внимателно, спокойно, просто и така. Брат, ходи. Молитва се за Лим Тихомир, брат. За кой? Тихомир, рак на панкреаса. Да. Тихомир ли беше? Да. Рак на панкреаса. Виждам веднага, една змия върви, обаче върви към мен. Разбираш? И има такива кадри, съм гледал, примерно снимат някакво живота и той иска да захапе камерата. Да. Същото се случи сега. Сема иска да захапе мене, обаче аз се помолих и тя тъка, тъка и си замина. Те е така змия някаква, не мога ти кажа цвета какво беше. А ракът е демон. Това означава. Ракът е дявол. Ракът е демон, запомнете. Това е дявол. Това не е само клетки там увредени, натрупани, както лекарите казват. Натрупат се мъртви клетки, обстане на рак. Натрупа се и там той дявол почва да разрушава тялото на човека. Демона трябва, духа на рака трябва да бъде изгонен. Кога? Когато човека се покае и признае смъртните грехове. И когато признае греховете си и ги изповяда, нали, тук ние може да прочетем нещо, цар Давид се моли, ще изповадам всичките си грехове и Господ ще ме възстанови. Има обещание в това. Когато изповадаме греховете си, Господ ти освободи. А така ние може да се молим и да се молим и той си трае за греха. И има друго слово, което казва. Който крие беззаконието си, няма да има успех. И още едно слово. Вършат беззаконие, вършат неправда, и си мислят, че никой не ги вижда. Какво безразсъдство? Е, това има такъв стих. Какво безразсъдство да вършиш беззаконие и да си въобразява, че никой не те вижда? Така че това човек трябва да изповяда грехове. За Васко, една ръка държи мистрия, нали знаеш кой е мистрия? Да. И така нещо на земята, нещо майстори замазва ръка с мистрия. А това за вас? За вас. Е, нещо се замазва, не трябва да се замазва. Трябва да се каже истина. Разбираш, замазва се някакъв грях, там се крива. Мазил. Трябва да се каже. Видях един мъж да се катери по стълба. Предишните молитви като беха. Се катери по стълба. Предишната молитва, един мъж се качва по алуминия в стълба за него. Майсторува. Добре. За брат Сашо, като се моли за майка му и баща му, той нека да изгледнава и нещо не го виждам. Може би ще ти. Ето. Значи, виждам една змия, се подава от една дупка на земята. Да. Земята е такава черна, чернозем. Една змия се е показала така и гледа. А това беше на фона, нали все едно това е на двора. Има някаква маса. Маса. Имам чувството, че масата е наъгъла на къщата. И оттам, отдолу, се показва змия. Една черна, черна и... Еми, Сашо, тя змията е сила, ама това е демон, това е дух. Ти свърли книгите, каза там, че си се почувствал много добре, но има още нещо, което... Не дей да мисли, че тази змия е снахати или майката или някой друг. Това е демон. В къщата ви има дух, който ви разиграва. И трябва да се молим и за те много усър. За този дом, както и дома на стара здравка, има нещо, което ги тормози. Обаче огледайте си дома си. Огледайте, има нещо, за което дявола се държи там. И казвам. Си паза шапката тук, си паза книгата, си паза пистолета. Али вече ви казват, 7 души признаха, че проблема им е бил, защото в къщата имат пистолет. Имат огнестрелно оръжие. И дома им е ад. Какво се прави с огнестрелното? Реже ли се хляб? Защото ние казваме, ножа може да бъде хладното оръжие за резане на хляб и за убийство. Огнестрелното оръжие е само за убийство.
Само за убийство. Очистете домовете. Защото знам, даде официално се е съобщича. В България се раздадени 900 000 единици огнестрелно оръжие. А колко не са регистрирали, правете му смет. Като казват някои, че можеш да си купиш дори автомат. Имаш ти пари, нямаш проблем. Очистете домовете. Има ли огнестрелно оръжие, ето в няколко домове си, няма и цирели. Изпърлиха го, веднага оздравяха. Веднага оздравяха. Часа, когато изпърлиха пистолетите в там язовирите и в езерата, тия хора оздравяха. Казвам. И за грехите, много интересно. Виждам един човек като в, нали, мираж. Да. Знаеш кой е мираж? Така, третим образа, отзад светлина някаква, обаче като на слънцето, когато залязва едно червен. Да. И седи той, ама в далечината, виждам много далече, пред мен е вода. И държи в ръката си нещо като някакъв плат ли е? Плащ. Плащ, ама огромен. И само каза така. И покри цялата вода, се покри отгоре с този плащ. Това е за дрих. Тия хора, които са, чието са дрехите, трябва да излезат от света. Защото приятелството с света, нали знаете какво е? Вражда против Бога. Вражда против Бога. И ние искаме, Господи дай, Господи дай, обаче, когато Господ каже, излезте от този свят, ние казваме, нали, трябва да се молим за този свят. А Исус говори ясно и категорично. Има синове на царството и има синове на лукавия. Има синове на лукавия, които дявола ги е посял, които се е настанил в тях и Господ иска да се отделим. Излезте от тях. Добре. Друг има ли някакви да кажа, да кажи? Ще се помолим и за тази жена сега преди да преми. Добре. Извинявайте, няма да има помазания сега да се редите, защото повярвайте, че това е повече тялото на Исус от това. Господи, молиме ти за Виолет, да прости всичките греховни правди и беззакония, които тя е извършила от малко детенце до този час. Прости греховете и очисти от всяка неправда. Прости я с твоята кръв, Господи, и целя. Ако срещу Виолет има наследствено обременено от своите родители, правилите ни покриви всичко с твоята кръв. Ако срещу нея се изговори клетни, манкерството, заклинание и други дела на дявола, ние се можем да ги унищожим, защото е писано за тем, че ти ще разрушиш делата от дявола. Ела, душите на истината и за силата ви царежето в Исус Христовото име, че отворящи души. Боже, му отвори гръб нашия стол. Молиме те, за Твоята сила на мести, тисковете по гръбначния стол, че има притисна си нерви, освободи Исус Христи и забидост. И спаси и цели тази жена. Дяволе, който ми си предизвикал това заболяване на Виолетта, за повярвам ти в Христо в тази рим, че ти е тук да напусти тяло. Сега напусти тяло. След ти там където Бог да приел място и да се връща и не обрежда и други. В храните ли Исус бъде и царя. Ти. Помазвам те в Христо в тази рим. За прощена кръка и за изцарена тялото и изцарена живота и всички щастни на тялото.
Има две видения. Едното е мъж свири на тимпани. Това са големи на Радио. Симфоничен оркестър. И второто видение е влак се движи с много бърза скорост и се чува свирката на локомотива. Нещо да се преживява, нещо е катастрофа, нещо. Виждам я нея, готови се буксира така, така предна два пъти. Виждам я. Буксираш ли се с някакви? Още едно. На тепих се борят двама борци и свободен стил. Борба свободен. Не трябва, това Сашо не трябва, брати. Не може да се го бори с това. Не знам. А си ти по-големи ли си или кой е по-големи? Това е по-големи. Това е трябва. Слава да го беше, когато на климат много болка, сега няма. Нямаш болка. Това е по-големи. Това е по-големи. Какво означава? Това означава, че дявола си отиде. Господи, тука. Продължаваме втората част. Ами да се изправим. И когато ядяха Исус, Исус взе хляба и като благослови, преломи го и раздавайки на учениците си каза: вземете и яжте, това е моето тяло. И като взе чашата и благодари, даде и рече: пийте от нея всички, защото това е моята кръв на новия завет, която за мнозина се пролива за опрощаване на греховете. Амин. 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 Слава на Отца, Сина и Светия Дух, сега, винаги, във веки веков. Амин. Да се разпръснат всички врагове на Господа Исуса Христа, ако по един път са дошли посъди, по тесната ще вягат. Амин. Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвежди в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата във веки веков. Амин. Господи Исусе Христе, Сини Божи, смири се нас грешите и домовете ни, и родовете ни, и на страната ни, и над България. Амин. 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 Прочети го. Нека кажа нещо. Кажи. Кръвта и плътта на Господ Исус Христос вече са приели вечност. И когато ние взимаме частица от тях, част от вечността ние приемем, за да бъдем един ден възкресени. И е много важно всеки от нас сериозно да погледне на това и да вземе от плътта и кръвта Христова. Амин. Точно така. Тези твои дарове от всичко, което е твое, принасяме на теб за всички и заради всичко. Теб възхваляваме, Теб благославяме, за Теб благодарим, Господи, и Ти се молим, Боже наш. Принасяме Ти тази словесна и безкръвна служба и просим, и молим, и умоляваме, изпрати Светия Твой Дух върху нас и на тези предлежащи дарове. И направи този хляб, Господи, драгоценно Твое тяло, тяло на Христос. Амин. Амин. А това, което в тая чаша, направи драгоценна кръв на Твоя Христос. Амин. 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 Благодарим Ти, Господи, на всичко. Слава Те, Боже. Слава Те, Боже. Слава Те, Боже. Като ги претвориш чрез Твоя Свети Дух. Амин. Да се молим и за хляба.
Слава да бъде името ти, Господи! Ето, стоиш пред този хляб, за когото ти каза, че когато го разчупваме, това е твоето тяло и ние го взимаме с първата увереност, че ставаме част от твоето тяло в църквата. Макар и да сме разпръснати по целия свят, ние християните от целия свят действително сме едно тяло. Ти каза, когато се молеше в Гециманите, Отче, желая да бъдат едно. И ние сме едно. Господи, сега те молиме и благослови всеки, който ще вземе от тая частица от Твоето тяло. Господи, Твоето слово казва, Ти казваш, който яде от хляба, който излиза от земята, ще умре. Всички, които ядат от хляба, който излиза от земята, ще умре. Но който яде от хляба, който слиза от небето, няма да умре до века, а ще има вечен живот. И затова ние вярваме, Господи, че заедно с този земен хляб, който Ти преосъществяваш в Твое тяло, ядеме и Твоето тяло, за да препътваме до века и да имаме вечен живот. И затова те молиме, освети този хляб. Освети го със Твоето невидимо присъствие и преосъществи го, Господи. Слава да бъде името Ти. И всеки, който вземе частица от това тяло, да вярва, че взима и част от Твоето безсмъртно тяло. Амин. Иисус каза, вземете. Това е моето тяло, което за вас се разчупва. Това правете винаги за мой спомен. Господи Исусе, спомням си за Твоето страдание на Голгота, как Твоето тяло беше разчупено и увисна на кръста, за да може аз, грешният човек, да стана част от Твоето тяло. Взимам тая частица от този хляб като тяло Христово. Амин. Множество телци ми обиколиха. Лъски пикове васански ми отържиха. Разтвориха уста против мене, като лъв, който е гладен за плячка и рика. Аз се разлях като вода. Всичките ми кости се разглобиха. Сърцето ми стана като восък, разтопи се в моята вътрешност. Силата ми изсъхва като чирен. Езикът ми прилепна от мястото и ти ми сведе до смъртна кръст. Защото всете ме откържиха с бирщина, в достовница ме обиколиха. Пробиха ми ръцете и нозете. Можеш ли да се изброят всичките ми кости, а те гледат и си правят зрелище от мене. Делят помежду си стреките ми и за одеждата ми хвърлиха корени. Господи, това вино е Твоята кръв на Новия Завет. И ние вярваме, че заедно с това вино пием и Твоята кръв. Защото Ти каза, това е моята кръв, която се пролива за мнозина. Господи Исусе, ние искаме да бъдем от тия мнозина. И затова посягаме към чашата. Понеже не си отвърлил никой, който дойде при Тебе и Ти казваш, че никой, който дойде при Тебе, няма да бъде изпаден вън, ние имаме дръзновение да дойдем при Тебе. Понеже си казал,
ще замърдял, фитил няма да угасиш и пречупена тръст няма да презреш. Затова, ако и да сме замърдяли фитили, ние идваме при Тебе, за да ни осветиш и да ни разпалиш. Сега изповядваме, че заедно с това вино ние пиеме истинската кръв Христова. Не знаеме как става това, но го вярваме, Господи. И затова Те молим всички, които ще пият от тая чаша, благослови ги и освети ги, Господи. Очисти ги от всякакъв грах, неправда, беззаконие. Освободи ги от наследствени и родови проклятия. Освободи ги от клетви, заклинания и магиосници. Освободи ги съвършенно, за да бъдат свободни. Помилвай и благослови ни, Господи. Освети и благослови и преосъществи това вино в Твоя кръв. Слава да бъде ни. Алилуя, слава да бъде. Благодарим Ти, Господи, на силите. Слава Тебе. Амин. Амин. Господи, със страх и трепет пристъпвам към Твоята кръв да ме не изгориш, защото Ти си огън, който изповяжда, но заради Твоята покана и Твоята заповед вземете и разделете това помежду си. Това е моята кръв на новия завет, която се пролива за мнозина. И аз искам да бъда в частицата на тия, които са в новия завет, за прошка на греховете им. Благодаря Ти, Господи, че ми удостояваш да се докосна до Твоята кръв. Вземете и раздайте на Божия народ. Кой ще възлезе на плената Господна или кой ще застане на Неговото свято място? Оня, чието ръце са невинни и сърцето чисто, който не се е клел в душата си, напразно и не е споменавал лъжливо името Господне пред ближните. Той ще получи благословение от Господа и милост от Бога, своя Спасител. Такъв е родът на ония, които го търсят, които търсят Твоето лице, Боже и Яково. Насочи ме към Твоята истина и ме не учи, защото Ти си Бог на моето спасение. На Тебе се надявам всеки ден. Спомням си Твоите щедрости, Господи, и Твоите милости, защото са от века. Греховете на младостта ми и престъпленията ми не си спомни, но милостта си спомни, по милостта си спомни се за мене по Твоята благост, Господи. Благ и праведен е, Господи, защото учи грешните от пътя. Насочва кротките към правда и учи кротките на Своите пътища. Всички пътища, Господни, са милост и истина за ония, които пазят завета Му и откровенията Му. Благословен Господ, защото Той чу гласа на молитвата, на молбите ми. Господ е моя крепост и мой щит. Нему се оповаваше сърцето ми и Той ми помогна и сърцето ми се зарадва. Аз ще го прославя с моя песен. Господ е крепост на своя народ и спасителна защита на своя помазан. Спаси народа си и благослови наследството си. Праси ги и ги въздиги на веки. Господ е моя светлина и моя спасение. От кого ще се боя? Господ е крепост на моя живот. От кого ще се плаша? Ако ме нападнат злодейци, противници и враговете ми, за да изядат плътта ми, те сами ще се спънат и ще паднат. Ще те възхваля, Господи, защото ме въздигна и ме и не остави враговете ми да тържествуват над мен. Господи, Боже мой, викам към Тебе и Ти ме викнах към Тебе и Ти ме изцели. Господи, Ти изведе душата ми от ада и ме оживи.
за да не слезна в гроба. Амин. На Тебе, Господи, да се уповавам, да се не посраме навеки на Твоята правда и правина. Наклони ухо към мене, побързай да ми избавиш. Бъди ми каменна твърдина, щом да прибежи, за да ме спасиш, защото Ти си моя каменна твърдина и моя ограда. Заради Твоето име, води ме и ме поправи. Заведи ме и изведи ме от примката, която тайно ми са поставили, защото Ти си моя крепост. В Твоя ръка предавам духа си. Ти си ме избавил, Господи Боже, на истината. Мразя почитателите на суетни сили и се уповавам на Господа. Амин. Блажени оня, комуто беззаконията са простени и чиите грехове са покрити. Блажен е онзи човек, комуто Господ няма да пени грах и в чието дух няма лукавство. Докле мълчах, изтощиха се костите ми от всекидневното ми охване, защото ден и нощ тежеше над мене Господната ръка. Свежестта ми изчезна като през лято засуха. Но аз ти открих греха си и не скрих беззаконието си. Аз казах, ще изповядам Господу моите престъпления и ти сне от мене вината на греха ми. Затова всеки праведник ще ти се помоли овреме и тогава разливът на многото води няма да го постигне. Ти си моя закрила, ти ме пазиш от скърб, окръжаваш ме с радост на избавлението. Ще те вразумя, казва Бог, ще ти посоча пътя, по който да вървиш. Ще те ръководя, моето око е над тебе. Владико, Христе Божие, царю на вековете, Създателю на всичко, благодарим Ти за тези блага, които Ти ни даде, за причастието с Твоите пречисти и животворящи тайни. Молим Те, проче, благи, човеколюбче, запази ни под Твоя покров, във сянката на Твоите криле, и ни дарувай дори до последното ни издихание, с чиста съвест, достойно да се причастяваме с Твоите светини, за прошка на греховете и за вечен живот, защото Ти си хлябът на живота и извора на светоста, подателя на благата. На Теб въздаваме слава с Отца, Сина и Светия Дух, сега и завинаги. Амин. Ти, който доброволно ни даде Твоята плът за храна, бидейки огън и изгаряйки недостойните, не ни изгаряй, Господи, Създателю наш, но най-вече проникни в нашите членове, във всички стави, в утробите, в сърцата, изгори тръните на всички наши прегрешения. Душите ни очисти, Господи, помислите освети, утвърди ни заедно, утвърди ставите ни заедно с костите, просвети петте ни чувства и целите ни прикови към Твоя страх, Господи. Всякога ни покривай, брани и пази от всяко душегубно дело и слово. Очисти ни и ни уми, украси ни, Господи, разхубави ни, вразуми ни и ни просвети. Направи ни свое обиталище, само на духа, и да не бъдем вече обиталище на греха. Тъй като от Твой дом с влизане на причастието да избягат от нас, като от огън, всякакви злодеи и страсти. Молитвени застъпници пред Теб, нека да бъдат всички Твои угодници, свети и чино на началие на безплътните сили, Твоя предтеча премъдрите апостоли към тях и Твоята майчица. Боже, приеми молитвите ни. Христе наш, направи ни Твои служители, служители на светлината, защото Ти единствен благи си освещение и светлост на душите ни и всички на Теб като на Бог и владика, както подобава. Въздаваме слава всеки ден. Амин. Амин. И сега благодата на нашия Господ Иисус Христос,
любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни. Амин. С родовете ни. Амин. С църквите ни. Амин. С църквата на Господ Исус Христос на това място. Амин. В България. Амин. И в целия свят. Амин. От сега и до века. Амин. Алелуя. Господ с нас, приятно посрещане на Възкресение Христово.